Слава да бъде на името Ти, святи Боже, поклон на святото Ти име, свята Троица, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух, събрани сме, Отче святи и праведни, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, погледни на нас през кръвта на Исус. И приеми ни, Господи, очистени, освободени от кръвта на Твоя единороден Син, очистени и осветени от Божия агнец. И помилвай ни и благослови ни, Господи на силите, молиме Те, Исусе, Ти си обещал със Твоя Дух да бъдеш между нас, където и да сме събрани двама или трима. И ние вярваме, че Твоя Дух е тук посред нас. И Те молиме да ни помилваш и да ни благословиш. Молиме Те, Душе святи и Душе на истината. Ти също си изпратен тук посред нас, за да ни утешаваш, за да ни насърчаваш, за да ни изобличаваш. Благодариме Ти за всички Твои милости и затова Те молиме да бъдеш посред нас и да ръководиш това събрание в името на Господ Исус Христос. Молиме Ти за духовните дарби, молиме Ти да ни дадеш да стоиме страхопочитание пред нашия Небесен Отец. Молиме Те за благодата на Господ Исус Христос, за служение, за молитва, за говорене, за слушане и най-вече ни дай сила за изпълнение на Божието Слово в нашия живот. Помогни ни, Господи, на силите и ни дай силна памет да запаметяваме Твоето Слово. Твоето Слово да бъде в нас и ние да бъдем в Твоето Слово, Исусе, така каквото и да поискаме от Отца да ни бъде. Отче святи, ние искаме сега от Тебе в името на Господ Исус Христос благословение и изцеление на нашите близки. Молиме Те за Гергин, който е в много тежко състояние. Молиме Те, Господи, за това момиченце Радостина. Молиме Те, Господи, за тази сестра от Юлия, от Разград, която е със страшни болки. Също Те молиме за нашата сестра Здравка от Божурище, която се обади също, че е прикована от страшни болки. Ние Те молиме да я развалиш, освободиш, тя мисли, че е направено магия. Ние не знаеме, но Ти знаеш. И ако на тия наши сестри, наистина магиосници, са изпратили магиоснически духове, сега ние се съединяваме с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Святия Дух заповядваме на тези магиоснически нечисти духове да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат домовете им и да отидат там, където Бог е определил място за тях. Благослови ни, помилвай ни, Господи, и бъди между нас и с нас. Благослови и нашите роднини по плът. Привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те, помогни, Господи, ето наближава времето, когато ще си спомним за Твоите ужасни мъки и страдания на Голгота, но и за Твоето възкресение. Амин. Помогни ни през тия дни, когато ще си спомним за тия събития, да бъдем толерантни с нашите братя и сестри, православни, амин, католици, евангелски християни и да не слушаме духа на Антихриста, който ни настройва едни срещу други. Слава да бъде името Ти! Благослови, освети домовете ни! Благослови, освети църквите ни! Благослови, освети всички свещеници и пастири, служители и проповедници, които тази вечер ще говорят за Твоето Слово, ще четат Твоето Слово и ще извършват служение и служби в името на Триединния Бог. Това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух, като знаеме, че сме едни недостойни и безполезни слуги на Господа. Поклон на името Ти, Свята Троице. Амин. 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 Амин
молитва, да ти надуваше ли? Да. Виждам едно малко момиче с бяла ритка с рокличка. Видай Боже да го изцели Господ. Много голяма сила имаше като се молихме. Нали, при него обаче трябва да говорим истина, за нашия народ да е в покаяно състояние. Бабата вярва, пост, причистява. И я питам, вярваш ли, че Исус е възкъснал? Вярвам. А че ще дойде втори път? А, не, това не го вярвам. И редовно си ходи православната църква, пости си, причистява се и не вярва, че Исус ще дойде втори път. Вие разбирате ли къде се намира нашия народ? Вярвате ли на Ванга? Не. Обаче, снимката на Ванга там на буфета. Ей, какви потърси Вангата? Дали не вярвате на Ванга? Нали, казвам го, не че ги осъждам, защото веднага ме критикуват. Ти само съдиш. Не ги съда, боли ме за това наш народ. Абе, болно ни е за това наш народ. Нали ходиме на църква, може ли и други хора, Цветанка, други. Ами, другото го вяра, като стигна да ще дойде ли втори път Исус, ами не, това май няма да дойде, е такива. Защото не се чете Божието Слово. За магиосническите духове. За тия сестри, да. Виждам един джип, който се е качил на тротуара. Сребрист джип, огромен, до него едно дърво. И са запалени светлини. Какво ще речем? И дърво. Големи. Еми ще има голема война също. Възможно е. Дали ми я знаете, сестра Здравко, те в събота някакъв човек непознат е бил, вънка е стоял и казал, може ли да занесе тази бележка да се молят на мене и така добре. Знала е, донесла бележката, излезнала и той пак е започнал да я пита нещо там. И тя казала, не мога да ви обясня, защото пътувам. И вика, като се отделих от него, като ми сви, като цели ме бързаме, които каза за кръста болки и обади ми се по телефона и плаче. Плаче, вика, страшни болки. Молихме се по телефона, тя се по-успокои. Вика, сигурен съм, че това беше магиосник. Човек, сатанист, който дойде, донеси ми една бележка и ме вързали. И от този момент, вика, съм вързан. Не мога да стана. Болки, но е възможно, тя ми изкривява малко на гърбрачия, доколкото на гърбрачия стоп. И една бележка има от Разград, същата история, абсолютно същата. Разка, там ми описват, че такава една жена, Юлия, е на това също държа. Не може да мърне страшни болки в кръста, в гърбнака, по гърба, страхотни болки. Възможно е, но е възможно хората пък и да са настинали и да са болни. За момиченцето молихме се, направихме отричане. Бащата, аз не разбрах, но той разбра, че е турчин. Обаче, когато му казахме, всичко изпълнява. Там тъщата и жена му, ама това, ама това. Не, да се очисти къщата, детето. И когато се молихме за него и за това дете, имаше големо помазание. То явно обладано това. Но майката не знае. Християнка, образована е, много работа знае. Обаче, не знае детето е взимало хомеопатично лекарство. Еми вика, тя лекарката не знае ли? Ма тя лекарката знае, ама тя те пита, искаш ли хомеопатично лекарство? И ти казваш, искам, за да се помогне на детето. И оттам са дошли тия проблеми. И народа не е наясно. Телевизията рекламира хомеопатия. В Германия има клиники по хомеопатия. Добре, има, но в Германия има и сатанинска църква. Не само в Германия, и в България има сатанински църкви. Не трябва да им ходи. Ама лекарите как така не знаят? Ама има лекари, които знаят. Я в събота дойде Ростен. Едно високо едро момче. Неговия полубрат се е хранил под влака на 26 години и влака го е направил на нищо. Загинал е момче. Бащата на Росен и майка му, бащата на Росен е
хирург, много известен хирург, а майка му е лекар. И двамата се занимават с извънземни. Разбирате ли какво става? А те не го слушат. Не искат да го чуят, че той им казва, бе, това не е от Бога, бе, това са сатани. Не, не са сатани. И тия извънземни, вижте какво са докарали, брат. Е, това е. Извънземни. Така, има нещо брат Христо да ни каже. Спомних си, че преди 80-та година... По-високо не се чу. По-високо, че не чуват. Когато съм бил в Съветския съюз, в Русия, да, Коми. В Коми, това е било 1980 година. А съм влизал в гомеопатическия аптеки. Купувах някакви такива лекарства. Изповядвам го това нещо. Така нещо замазане, помня някакъв край. Е, то е същото. Гомео, да, аз не знаех какво значи това. Съм купувал и изповядвам го това нещо, Господ да ми прости. Добре, ми дай. И когато каза благословил свети, два пъти го чувам, очистете се. А мен не ми е ясно как става очистването в Стария Завет. Сложно, ема. Това чувам, това казвам. Има ли разлика между Стария Нови Завет? Ами, Стария Новия Завет трябва да се очистите известно време, нали? Мъжете да не се докосват до жени, жените да не се докосват до мъже, да си изчупат дрехи. Сировете и са в чужбина. Тя има апартамент в Левски гет и вика, няма да им взимам нищо, да дойдат две жени да живеят. И не знаем, се обадиме на Йончани, на Роси, някои знали къде е адрес, нещо, знаете ли на Роси. Да се обадиме, защото те бяха и подгонили там. И ще иска сигурно тая жена да се грижат за нея, да ѝ купуват, да ѝ пазаруват и така нататък. Добре. Ами, почваме с песните и хвалени. Аз съм доволен, че тук нямам хижа, не се Очистка и
тебе ще стигнеш мъртва. Дори лъповеда те следва така, напред ти върви, не се бой, защото със силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей, тръгни, за алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай на долу, на тая земя, и вярвай, ще стигнеш върха. И пътя за твора дори да върви, за вярата ти се хвани. Спомни си за Павел и сила тогас, как Бог беше с тях всеки час. Запей, тръгни, за алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, и вярвай, ще стигнеш върха. И да най-убрака затворен за зле, но дивна нагоре ръце, защото във роба не беше сами, до него бе Божия син. Запей, тръгни, за алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, и вярвай, ще стигнеш върха. Огъня трима признаха така, че пламъка мигом се спря, защото и царя видя там сами, че с тях беше Божия син. Запей, тръгни, за алелуя, амин. Запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя, и вярвай, ще стигнеш върха. 14 глава е стигна. Когато един съботен ден той дойде в къщата на едного фарисеите, фарисейските началници да яде хляб, ония, които бяха там, го наблюдаваха. И ето, застана пред него един човек, болен от красник. Исус продума на законниците и фарисеите, рече, позволено ли е да се лекува в събота? Те мълчаха. Като хвана болният и цери го и отпрати. След това им рече, кой от вас, ако осел или вол паднеше в кладеница, няма веднага да го извади в съботен ден? И не можеха да му отговорят на това. А като забелязваше как поканените избираха първите места, каза им прича. Когато покани някой на сватба, не сядай на предното място, за да види някой между поканените от него да бъде по-почтен от тебе. И да не би той, който е поканен, поканил тебе, и него дойде и ти каже, отстъпи на тогова място, и тогава ще отидеш за срамен, за да заемеш последното място. Но кога бъдеш поканен или седи на последното място, та той, който те е поканил, като дойде да ти каже, друже, премести се по-горе, тогава ще ти бъде чест пред насядалите с тебе. Защото всеки, който превъзнася себе си, ще бъде унизен, а който се смирява, ще бъде въздигнат. А и на такова, който го бе поканил, рече, кога даваш обяд или вечера, не кани приятелите си, нито братята си, нито роднините си, нито богати съседи, за да не би
да те поканят и те някога и да получиш отплата. Но кога каниш, кога даваш гощавка, кани бедни, маломощни, хроми и слепи и ще бъдеш блажен, защото те не могат да ти се отплатят, понеже ще ти бъде отплатено, кога възкръснат праведните. Като чу това един от насядалите с него на трапезата, рече му: блажен е, който ще яде хляб в Царството Божие. А той му отговори: един човек приготви голяма вечера и покани мнозина. И в часа на вечерата изпрати слугата си да каже на поканените: дойдете, понеже всичко е вече готово. И почнаха всички, като сговорени, да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя. Моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 рала волове и отивам да ги опитам. Моля те, извини ме. Третият рече: ожених се и затова не мога да дойда. И като се върна, слугата обади това на господара си. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си: излез по-скоро по стъгните и улиците на града и доведи тук бедните, маломощните, хромите и слепите. И рече слугата: господарю, извършено е, както заповяда, и още място има. И рече господарът на слугата: излез по друмищата и по петищата и колкото намериш, докарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Защото, казва ми, никой от поканените няма да вкуси от вечерата ми, понеже мнозина са звани, а малцина избрани. С него вървеше множество народ, а той се обърна и рече: ако някой дохожда при мене и не намрази баща си, майка си, жена си, децата си, братята и сестрите си, та дори и самия си живот, той не може да бъде мой ученик. А който не носи кръста си, а върви след мене, не може да бъде мой ученик. Защото кой от вас, кога иска да се гради кула, не ще седне първо да пресмете разноските, дали има каквото е нужно за доизкарването им. Та кога тури основите и не може да я доизкара, да не би някак да почнат да му се смеят всички, които гледат и да казват: този човек почна да строи, не може да доизкара. Или кой цар, отивайки на война срещу друг цар, не ще седне да се посъветва първо, дали може с 10 000 да противостои на оногова, който иде срещу него с 20 000. Инак, когато е онзи още далеч, той ще проводи при него пратеници да моли за мир. И тъй, проче, всеки от вас, който се не отрече от всичко, що има, не може да бъде мой ученик. Султа е добро нещо, но ако султа загуби сила, с какво ще бъде отправена? Нито за земя, нито за тор е силна и свърлят я навън. Който има уши да слуша, нека слуша. Амин. Господ Исус Христос продължава служението си. Поканен е от един началник на фарисеите, на гости, но там има човек болен от кръстник, от воднянка, и той ги пита, позволено ли е в събота да бъде, тъй като поканата е точно в събота, да бъде изцерен този човек, но те мълчат. Те знаят какво е позволено и какво не е позволено и знаят какво ще направи той и очакват да види, да видят. И разбира се, Господ го изцери.
И понеже знаеше помислите им, че те не годуваха вътре в себе си, той им даде този пример. Ако некои от вас трябва да отвърже вола си или осела си, няма ли в събота да го направи в съботен ден? Ако патне вола му някъде и затъне, няма ли да отиде да го извади в съботен ден? И те мълчаха, не му отговориха. Но явно негодуваха, защото и днес в Израел има такива селища, където е забранено да влиза линейка в съботен ден. Абсолютно е забранено да се прави каквото и да е ден. От нас ни предупредиха там екскурзоводката в събота. Не дайте да снимате в събота, да не ви чупат камерите и там. В събота не дайте да снимате. Някъде е забранено да натиснеш бутона на асансьора в съботен ден. Аз имах колега Борис Минев, казва, имам съседи, адвентисти, които пазят съботния ден, и сутрин тръгвам за работа и те, Боре, моля ти се, бе, моля ти се, ела, само да драснеш плечката, вика, ние сме нагласили печката, служили сме там вестник, но ти да драснеш плечката и да запалим. И запалете си, ама нямаме право да палим огън. А що го Боре? А то така ли, то греха да падне на Боре, нали? Аз да ви драсна клечката. Разбирате ли докъде стигат? А Исус ги пита, добре, ако вола ти, ако детето ти падне в някакъв там зира или нещо, не ме скочиш да го извадиш. Е, това е фарисейския квас, за който Господ казва, преди всичко се пазете от фарисейския квас, който е лицемер. Който е фалшив. Толкова ли са святи тия хора, дето, нали, са към събота да не се изцери болен човек. И по-натам Господ каза вече на този, който ги е поканял. Една притча. Когато някой ви покани на сватба, не бързайте да тичате и да седнете на първите места, да не ви да дойде един по-почтен някой, един по-важен гост и този, който ви е поканял, да каже стани, защото тук ще дойде друг човек и да ви засрани. А ти, кога те поканат на сватба, вземи по задно място, тъй като ти кажат, ела напред да ти направи чест, ела напред да видят да ти направи чест. Имаше един човек, Димитър, електротехник, който на времето ние се молихме първа евангелска в малкия салон на изцелителни събрания. Той дойде там, ние тогава се събирахме като почнем от двата до два през нощта. И той идва, видех, вика, че сте свети, моля ми се, тръгнал за самоубия, помогнете ми. Аз съм електротехник, но дома у нас е ад. Жена ми се занимава с магиосничества, деца болни, аз съм болен, мъчате с дяволите и съм тръгнал от самоубия. Какво да направим? И ние се молихме за този човек. Бог го развърза, освободи го. Ходих аз в техния дом, молихме се. Той повярва, започва да идва нашите събрания. И той, мога ли да доведа жената? Вика, може ли доведи, няма проблем. И той я доведе. Обаче тя застана на пътеката така и застана и така, така застана. И идва напред малко така и не бой се, бе, не бой се, ние тук магиотници не ядем. Тя си тя напред, цена от, цени отпред, цена отпред. Една симпатична жена. Разбрали какво си направил с маги? Натоварил си мъжа ти, натоварил си сина ти, дъщеря ти, всички сте болни. Да, разбрах, че съм грешил. Молихме се за тия хора. Те повярваха целия дом ми. И сина им, и дъщеря им, и те, и започнаха да ходят с църква. Отначало идваха там. И после отидаха в
в една друга църква, да не я казвам коя, да не се получава така, че говорим против другите църкви. Отива там и той Димитър си казва. Но между другото е един го видял брат да се крие за църквата и пуши цигара. И като дойдох, аз казвам, брат Димитър, искаш ли да се молим, Бога те е освободи от цигари? Искам, ама срам ме, не мога, вика и се крия. Излез напред, молихме се Бог освободи от цигари. И той отива и седа на първата редица и пастера му казва, виж сега, моля ти се, иди и следи там отзад, защото ще дойдат гости, едни американци и те трябва да седат напред. И този човек се засрами и напусна църква. Напусна, вика, аз вече ходя в православната църква, там няма да кажа ни тук, ни там. А той ме засрами, вика, пред цялата църква. Ами защо той се седнал на първия ред? А той не знае, че много църкви в първия ред е за пастирите и техните семейства. Ама така ли трябва да бъде? Не. Те са по-важни. Ето. Напротив, пастирите, семействата им трябва да седнат най-отзад или по средата, няма значение. Защо тия? Да служат. Кои трябва да седнат на първия ред? Слепите, глухите, болните, да се молим за тях. Да се молим за тях. Нали, и аз съм бил така, нали, чувал съм и тия брати и сестри, тия първите два реда са за пастирските семейства, защото са по-важни. И оттам отиваме за обеда, когато каниш някого, нали? Когато каниш някого на рожден ден, на имен ден, на гощавка, някаква, не кани такива много важни гости, пастири, владици, може и тех да ни поканиш, може отделно, но когато даваш гощавка, покани. И ние така ли правим? Покани тия от улицата, глухи, слепи, сакати, болни, нещастни хора. Покани ги. Нали, вие знаете, че на всеки рожден ден и имен ден аз си кана. Не ги кана, а те си идват гости се. И една година вече, преди 2-3 години, много хора ми се разсърдиха от църквата и не дойдоха на рождения ми ден. Обаче, интересно, че Господ така направи, че дойдоха хора, които аз не ги познавам. Обаче, хора, които не мога да им върна. Хора болни, някой психично болни. Там един монах, който не може, той никой от тия, които беха дошли, не може да ме покани и да ме върна. И Господ ми го показа на практика, че когато тия дето ми се разсърдиха, нали не искат да дойдат, той ще прати други да дойдат. Така че и тук, ако ми се разсърди някой от вас и не иска да идва на църква, друг ще дойде. Нали, неговия стол ще бъде зает от друг. И ние сме свидетели на това, че така става. Веднага мястото се заема от други. Защо да каним такива, които няма да могат да ни отвърнат, за да имаме награда. Иначе ако ни отвърнат на поканата и ние отидеме и те дойдат, нали, аз съм слушал там моите родители, отидат на примерно на некоя на село, има некоя празник и всички жени носят нещо, нали, една носи баница, друга носи някакъв текст, трета носи или то направено, нали, за здраве. И събират се там за здраве. И едната жена дава на нея да си вземе, жена си взима от нея. И така една на друга си раздава. И си хапат хората и това не е лошо. Но един ден, като им е говорил там, свещеник им казал, и какво толкова правите? Ти даваш на нея, тя дава на теб. Абе, това дето сте го направили, да не сете го на някои болни хора, на някои гладни, на някои сиромаси и Господ ще ви го въздаде. Защото вие тук какво направихте нищо. Ти нахрани мен, аз нахраних теб и готово. И си върнахме. И си го върнахме. И тогава моята леля го послушала, направила една баница, занесла на едно нещастно момиче, което беше сакато такова, нали, хромородено,
купила му една рокла, нещо друго и Господ ви дал някакво сънце. Това, което е направило от вас, то ще си задава. Онова, дето е носил, е, се е хранил, едни други не се признава. Разбрахте ли? Да. Не е лошо да се събирате, да се има такива... Божия църква правеше на времето, един път в месеца имаше братски трапези. Някой от братът и сестрите кани хората, прави една дълга, голяма трапеза. Другите читат, че това е корбан. Не е корбан. Корбан пак е обречено на Бога. Един такъв пример, където и аз ми беше показано, нали, уважение, човек се нал на последното място, брат Петър от Марчаго, той е бил на фронта, аз съм ми го разказвал, той е случай, мисля, че на 2 май е било, когато е чул от едно дърво, са се събрали войници и почиват там на сянката и Петър чува, взимай си багажа и бягай. Властен глас. И той взима раницата, бяга и им казва, бягайте. Но другите му се присмели и казали, абе, то какво му стана, бе, откачени, къде побегна? След няколко секунди пада един снаряд, точно там избива всички, той остава жив. И е събрал цялото село Марчаго, наредил една дълга маса в гора и ги е поканил хората на гости. И ме покани и мен, да и от църквата, заповяда и брат Петър, отидах ми ние там. И аз седнах на последния ред там, на последното място. И взе си цялата, всички места бяха заети. А той стои отпред да свидетелства. И ме извика и вика, ако може брат Петър там да дойде тук пред мене. И вика, заповядай се ни тук на моето място, защото аз няма да се дава, ще говоря. Викам, ето изпълни се това, аз седнах нарочно на последното место. И от тогава почнах да седам назад по църквите и се седех по последните. Като сестра Цветанка, например, тя седна на последното место. Сяда, ама не смея още я поканали, а сестра Цветанка, ела напред, бе, стига си сядала отзад. Така че, отзад може би пък не се вижда толкова добре. И така Исус иска, защо го и говори тия неща, които мислиме, че те не са толкова важни, но те са много важни. Защото с тия малки неща ние се учиме на смирение. Не вървиме напред. Брат Димчо ми разказа, че на бачо Кирило, една стара е станала и казала, че има някакво видение. Не знам някой от вас дали е бил там. Беше ли? Да, да, предея ли? За видението, за предея ли? За лодката. Да. Лодка. Ема празна, остава лодката празна. Защото го отказва. Влиза една река на Бачо Киро. И на реката носи една лодка. Да. И водата започва да расте нагоре по краката на хората и се залива. И те искат да се качат на лодката, вас и се блъскат едни и други. И никой. Нали, тя го вижда в видение. И някой ако тръгне да се качва, он го бутне и така никой не може да кати в лодка. И чува глас, така ми го предава. Виждате ли колко сте единни? Виждате ли колко сте единни? Едни други се бутат. И доколко това чух, нали, тя е чула, в лодката ще се качат само хора с непорочни сърца и чисти ръце или нещо такова беше. Чисти сърца. Чисти сърца. Само с чисти сърца. И нито един не е могъл да се качи в лодка. Представете ли си колко сме святи и колко сме добри? И това Бог да благослови пастирите, че са и разрешили да каже видението. След те обикновено в тия големите църкви не дават да си. Трябва да проверят видението и тогава да го казват. А тук са го казали, за да може да се свестим, да видим къде отиваме. Кажи се, кажи, ти го кажи, ти си чула, ти си видел. Сестра Данча се казва, тя е възрастна жена и дава много точно видения. Беше в Втора Евангелска църква, по Руден Ботев, но той ни разрешаваше. Не е разрешал. Но тук си разрешава и често има видение.
както казвам, ние сдейни са виденията, изпълняват се пословото устичко. Сега, но те 80 и няколко годишна. Да и тълкува небесни езици много вярно. Аз нищо не мога да кажа. Какво ви кажа? Тълкува небесни езици и много вярно не така казва. Непознат езици. Тя тълкува. Например, Бог казва, бъдете милосърдни и не чакайте благодарност от хората, благодарността ще дойде от мене. Амен. Ами, вижте, аз не искам да говоря нищо за тия църкви, но нали, имал съм видение в 2-а 50-та, 2-а 50-та. И когато видението е добро, нали, никой нищо не казва. Обаче, когато нещо за изобличение, веднага ме викат канцеларията да ме съвета. Това няма да го говориш. Ама нали ми се дава да го кажа, да моя народ да се оправи. Нема да го казва, ще го кажеш на нас, ние ще преценим. Нали? И така и в другите църкви. Обаче дойде време, когато едни партии бяха свалени за това, че не послушаха тия видения. Нали? Ставаше за едно видение, нали, Господ ми казва, кажи им, че няма да им дам дар на изцеление. Тук се молят и постат, няма да има. Да изповядат греховете си един на друг, ще ги изцеряват. И да се молят един. И пастирът казва, брат Петър, това не го признаваме. Ние ще продължим да се молиме и постим за дар изцеление, защото това не е грях. Нали? Това не е грях. А пък православните си изповядат греховете, а ние не си изповядали. Ами, там пише Апостол Яков 5:16, изповядайте един други му греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. Не, не, ние не си изповядали, те православните си изповядат. И като си сядам там на стола, тогава вътре в мене Святия Дух изговори. За тия думи го свалям от тъмовете. За тия думи, дето каза, ние не си изпадаме греховете, ние няма да си изпадаме, ние ще продължим. Свалям го от тъмовете. И аз го казвам това нещо на църквата. Пастири тия дойдоха после дяконите, казват, какво да правим, след това да имаме събранието, викам, молете се, Господ да не реши проблема. И първият път, първото събрание, се молиха 50 на 50. 50 за, 50 против. За това е пастир. Отложи се събрание. На другото събрание, 50 за, 100 против. И мен ме срещат негови родини. Ти си казал, че пастир ще го свана там. Ако аз съм казал, може да го свана, може да не го свана. Но ако Бог е сказал, братко ще стане. Няма да стане, това брат. Няма да стане. Пастир се препират. Е, ама стана. Ето, стана. Стана. Затова Бог да ги благослови тия, като... Нали затова Господ иска? Още аз съм и казал това случай, пак го повтарям само за... Дето катастрофира самолета на летището. Отивам в... Иди там в тази църква и кажи, църква да се моли, защото ще стане голяма катастрофа на аерогара София и ще загинат много хора. Иди го кажи, аз отивам, казвам го и тъй. Нема да ни занимаваш тук с политика, на никакви катастрофи нема се молим. Това не е от Бога, това е политика. И тогава след мене става една мила сестра и казва, брати и сестри, виждам едно много интересно видение. Пастир върви напред, вика по една поляна и всички ние сме след него и всички сме облечени с бели дрехи, и изкачваме планината. И пастира казва, ето такива видения давайте, какво като на брат Петър разни катастрофи ви. Вие вярвате ли, че всички са с бели дрехи? И какво става след това? След тази история, всички са с бели дрехи, аз сънувам сън, че отивам в тази църква и влиза един ангел и носи едно дърво дълго, такова като 3 метра и казва, иди, съвлечи дрехите на тоя дякона там, на първия. Викам, как ще му съвличам дрехите, моля ти се,
Това не е, не ми е удобно, качвам се ви. И той отиде там с тоягата, каза така за дръхта му, му дигна дръхата, той целият вкал. След това отиде при една сестра, запомнил съм го, повтарам ви го, нали, чували сте сигурно, която беше вече с някаква зелена дръха, помна, и той пак каза така. И дръхата й излезна отгоре, отвътре с него бели дръх. Единият си цапан и другият с бели дръх. А всичките ли го разберат? Не ми това е лъжливо учение. Това е лъжливо, това е... Той си говори от себе. Един е лъжлив тук. Не може да бъдеме чак толкова големи светци. И знаете, че такива откровения... А Бог защо ги дава? За поправление, за насърчение. А ако са такива виденията само с бели дрехи, това са видения за приспиване. Спинкайте си, нали? Ето, аз говарям този сън, дето брат, аз така съм го казал, мисля, така го помня, но той каза, че на три е разделено сърце. Едните гледат напред от хората, другите са с гръб към мен. Едните ме слушат и съгласни, нали, с това, което чета и говоря, другите, макар че са тук, духом, макар че с лице са към мене, действително са ми обърнали гъм. И не иска да ми. Ами кой каквото иска да прави? И то всички ни го слушаха. Всички ни съгласяваха с него. Не всички. Ето ги и тия фарисеите, когато той им говореше, нали, и говореше на народа, и ги попита, те какво? Мълчат. Защо мълчат? Защото не са съгласни с него. Те мълчат. Да кажат, така е, или не е така? Или не е така? Те мълчат, ама няма какво да отговорят. Няма какво да... Няма що да отговорят. Блажен е, който яде хляб в Царството Божие. Той обаче не му отговори, а продължи. Един човек приготви голяма вечеря и покани мнозина. Покани мнозина и поканените започнаха да се оправдават. Купих си рима и трябва да отида да я видя. Е, как си я купил, как си я купил без да знаеш каква е нивата и не си я видял? Направо лъжи. Другия, купих си волове и отида да ги пробвам. Защо не си ги пробвал преди да си платил за тия волове? Лъжи. А третия път се оженил, моля ти се прости. Пак да пробвам. Какво е това? Какво означава? Поканените. Какво означава тая притча? Посеяно това в търните. Земните грижи. Нали? Нивата, воловете, женитбите, семейството, децата, внуците и така нататък и не остава време да отиде на сватбата. И тогава господарят каза, иди по улиците и по стъгдите, по плетищата и така нататък и напълни къщата. И къщата се напълни и се оказа, че поканените не са достойни. И мнозина от поканените, минали път говорихме по този въпрос, ще искат да влезат, но не ще успеят. Не ще успеят, защото други ще ги изпреварат. Други ще ги изпреварат. И от опит ние виждаме, че хора, които са ходили много на църква и много знаят, и знаят цели глави от Библията, е когато се разболеят и ги питаме, съгрешихте ли нещо, дайте да направим едно отричане тук. Не, не, не. Ние сме от четири поколения евангелисти, а ние сме от свещенически род, ние сме от пастирско семейство. И не се получава нито изцеление, аз вярвам, че няма да се получи спасение. И тия хора ще измамят. Те ще измамят себе си за това, че са били от свещеническо семейство, от евангелско семейство, от не знам какво семейство. И на това се разчита.
А другите, кълци, разбойници, блудници, преводеи, те знаят, че са големи грешни. И за тях се отваря врата за спасение. И те се хващат за тая врата и Бог ги спасява. И вярват, а другите съмняват. А другите съмняват. Нали, виждаме го това с изцеляването на болните. Хора, които казват, такъв съм, боклук съм, изневерих на жена си, това направих, помогна ми, Бог е изцелял. Другия, аз съм кръстен новороден, аз имам такива дарби, аз съм такъв и молиме се, викаме, нищо. Нищо, защото той е дошъл с претенции. Нали, това действително ми казвам, отивам при една жена, която нали, болна от рак. Грешница съм, изневерила съм на мъжа ми, Господ да не ме прати в ада. Болна от рак, молихме се, Бог ми цели. Отиваме при друга. Пак болна от рак, на генетали. Съгрешава ли си? Аз съм от 4 поколения евангелистка. Аз съм новородена, аз съм така, аз съм. Молихме се, тя ще отиде. Нали си от 4 поколения? Отиде. И после казала там на една сестра, сестрата, която ни заведе от тях, нали да се молим. Но аз съм голема грешница, аз имам 5-6 аборта, аз съм така, ама нали си евангелистка. Ако беше го казала, аз съм грешница, Господ ще прости. А тя отива, ами Господи, аз съм от 4 поколения евангелистка, и какво си евангелистка? Какво опра? Нали? Аз съм такъв, аз съм инакъв. И какво като си? Какво като си, ще впечатлиш Господ? Ще впечатлиш Господ, че си непорочен. Има трима души, за които Господ свидетелства, че са непорочни. Трима. Йов, Данаил и Ной. Това е. Това е. Йов, Данаил и Ной. И двамата взети горе на небето. И двамата Енох и Илия, дето Енох ходи по Бога и Господ го взе. Лошо е това, че кои беха тия поканени? Това беха фарисеите, беха юдеите, но колко много от тях погинаха, защото не искаха, не пожелаха да дойдат. Ето той миналата глава казва Господ, ето остава се дома ви пуст. Не рачихте, каних ви да дойдете, исках да ви събера както кокошка пилците, но вие не поискахте да дойдете. Остава се дома ви пуст. И много малко от жителите на Йерусалим са били спасени. 1 100 000 са загинали във войната, защото не са поискали. И сега в България е същата история. Не може никой да се оправдае. Вече има две телевизии. Едната е православна, едната е евангелска. И всеки ден има предава. И който иска ще пусне и ще види. Нали, сега, особено по тия празници, възкресенски, има много проповеди, много нали, неща, които и свидетелства, и всеки ще чуе. И няма оправдание, няма оправдание. Да кажат съния ден, ама аз не съм знал, ама аз не знаех, че България, аз не знаех. Но трябва и да се говори за идването на Исус, защото ето тази жена с нощи казва ми, не вярвам, че Исус ще дойде втори път. Вярвам, че е възкръснал, обаче не вярвам. И тогава, като не вярваш, когато дойде, тогава ще видиш. И по-надолу ни предупреждава Господ какво трябва да правим, за да бъдем Негови ученици. Тук думата мразя, е неправилно е, т.е. така се превели преводачите, но тя ми е друго значение, пренебрегвам. Пренебрегвам, не одобравям, мразя. Тя е най-същата дума на гръцки и тук е преведено мразя, за по-силно. И затова се получава противоречие с
Матея, нали? Не остави. Който предпочита, там казва, баща, майка или дъщеря пред мене, не е достоен да бъде мой ученик. Но ние, които искат да бъдат ученици, апостоли, служители, те и днеска трябва да са наясно, че трябва да пренебрегне баща си, майка си, детето, жената, когато става въпрос за Господ, когато става въпрос за Божието Слово. Цар, господар, президент, министър, председател не може. Не може. Той трябва да предпочита Божието Слово, ако истински служител. Ако истински служител. Предлагали са ми няколко пъти. Единият път да отида в Канада и да проповядвам от църква на църква. Дойде тук един от Канада българин, заповядай, плащаме ти пътни, дневни, квартирни, няма проблем, ще обиколим цяла Канада. Обаче има едно условие. Какво условие? От време на време да говориш против католици. Да си проповядаш Евангелието, но от време на време да проповядаш против католици. Няма да стане. Защо? Ами защото първо католиците не им знам нито вярат. А, не знаеш. Не знаеш ли за инквизицията? Да стига с тази инквизиция. Сега има ли инквизиция в католическата? Слагат ли ги на кланите там, в Испания или някакъв Мексико или други, или в Италия, които са католични църкви? Нема такова нещо, това е било некое. Ама и тук е имало гонене и преследване и така нататък. Разни еретици и разни... Магиосници? Еми магиосници, еми Василий Врач. Нали Василий Врач, те комунистите го рекламират. Даже той е първият реформатор на православната църква. Така го пре... Той си е бил магиосник. Нали? Императора му казва. Прекръсти се, който е християнин да се прекръсти и да отиде на тая клада. А който е антихрист, да отиде на другата. И всички ние, които са се прекръстили, нали? И са се помолили, Господи, приеми душите ни, император е казал, тия ги пусне. А ония на клада. И Василий Врач отива там и казва, не признавам кръст, не признавам това, не признавам това. И като не признаваш, магиосник. Горе ни са магиосници. Не може, не съм съгласен. Второто им предложение беше, ето ти една... Добре, добре. Ето ти една торба пари, една кожена торба, беше пълна с пари, да направите християнска телевизия Вяра. И ние събрахме се дома, поканих момчета, такива момичета по-образовани, направихме една програма, дадахме им програмата, одобриха програмата и казаха, програмата е добра, ще направим телевизия Вяра. Но от тебе искам от време на време да казваш нещо против католици. От време на време да казваш нещо против православно. От време на време да казваш нещо против евангелист. Какво е това? Да сееш бурени, да сееш племени и народи на хората може да 2 часа да слуша телевизия и само това маничкото от време на време него ще го запомни, защото дявола ще му помогне него да запомни. Викам, няма да става. От време на време, викам, няма да проповядва нищо. Брат Лазар отиде, седе там, разправя се, на него му предложиха 1700 лева заплата. По това време заплатите бяха по големи заплати на големи хора по 500 лева. И на мене ми предлага на заплата, на заплата да бъде. Не съм съгласен. Защо? Не искам.
да правя компромиси. Ето какво казва Господ. Не може да правиш компромис. Не може да провядва. Трябва да го кажа. Тук има една църква, ето тук на близко. И там се проповядва он и Джизус. И се е кръщават само в името на Исус. И Янко Срещнаха е там, на спирката е там. Отсреща на 69. И му казваме, брат ми, говори се, че вие проповядвате он и Джизус. Ами да. Е, защо? Исус каза в името на Отца, Сина и Святия Дух. Абе, вика, така, ама дойдоха, вика, американци тук, докараха два тирове с храни, с помощи и казаха, ще проповядвате така. Е, тогава, тогава, какво става? Отстъпление. Отстъпление. Продадохме се за два тира. Продадахме се за тирове. И така не може, не може да правим компромиси с Божието Слово. Който и да е. Ама президента си ти каже, това няма да го ще говоря, това ще говоря. Няма който вие кажете, което пише Библията. Това. А такъв, който иска да бъде Христов ученик, но не си прави сметката дали ще устои, той прилича, ето така виждаме на какви хора приличат. На такъв, който решава да си построи къща, слага основите, но остават само основите и хората му се подиграват. Или отива на война срещу по-силен и в историята на България има такъв случай, когато българското правителство обяви война на Англия и Америка. Нито си направиха сметката, нито си направиха колко армия имаме, каква авиация имаме, като почнах. И те се оправдават правителството, че били обявили символична война. Обаче като почнаха да падат бомбите тук в София, видеха, че войната не може да е символична. Не може да е символична и ние трябва, този народ трябва да, макар че това, което е направил Димитър Списаревски, нали, фактически той е защитил и запазил София. Един. Пресрещнал ги е... Много момчета са загинали. И много други са загинали. Но той е водача. Водача. Той е свалил един американски. И водача е напредвал да дойде тук до София. Те са ги пресрещнали към Самоков. И оттам до Пасарел. И той вече се засилва самолета, удар го и громоляства се водача и те правят кръг, пускат бомбите там по планината и се връщат обратно. Иначе София ще да бъде средната до. Защо? Каква война ще обявяваш нам Англия и Америка? Абе, какви хора сме? Какви са ти управлени? И се оказва така, че пак Сталин на 5 септември 44-та година обявява война на България и на 5 септември България е във война с целия свят. Да. С Германия, вече с всички сме били във война. И след това пък... Само с Япония може би не сме обявявали и на Китай. Япония е много далече, Южна Африка и не сме им обявили война и на това. Ще седне и ще моли за мир. Защо трябваше да бъде съсипана София? Нали? Една делегация отива, пращат в някоя държава, където има американско посолство, молим за мир. Молим за мир. Отиват в руското посолство, то не знам дали имало руско посолство тук, преди 9 септември. Или имало... Съветско имало? Да? Имало ли съветско посолство? Съветско посолство. Да? Молим за мир. Мир. Не, ние ще се браним, ние българите сме много големи герои. И понеже сме много герои, все си патим. Все си патим. И който, иначе, ако разбере, че не може да се прави, праща посланици и проси мир. Аз съм го казал преди много години и стана върху това нещо съм проповядвал там и съм казал
На Брестския мир на времето Ленин е подписал Брестския мир за Съветския съюз. И когато са го обвинявали неговите там съмишленици, той казал: най-лошия мир е по-добър от добрата война. Това са на Ленин изказване и между да моите на тия неговите от Централния комитет. И аз съм го казал тук и веднага ми се обаждат от НСО там, един полковник, вика: а, добре, добре, брат Петре, ти знаеш и историята, и другаря Ленин цитираш. И другаря Ленин цитираш. Веднага му е докладвано. Що на Ленин си? Накрая Исус говори нещо за солта, която сегашната сол не е такава, но защото е много рафинирана и пречистена, но тогавашната сол, тя е изкопавана солта, както и сега има в Провадия, там има, се копа от земята сол, но тази сол се рафинира, прочиства се, а тогава се взимали заедно с примесите и лека по лека тя се е оставила това, което е боклука сигурно, и тя се е обесолявала. И от тая сол слагаш обаче тая обесолена. А такава сол, това, което е останало, нито става за тор, защото ако се натори едно растение със сол, то загива. Не знам, може би знае. Ако искате едно растение да го унищожите, сипете му малко сол и то заминава. Не става за тор. И за нищо не става и затова се хвърля да се тъпче пред хора. Тук говори Исус за такъв християнин, който е тръгнал да става християнин, но се е огънал след това и тогава става за смех пред хората и хората го подиграват. Или се обърна. И сега тия хора, които са се върнали назад, независимо, че може да са патриарси, митрополити, пастири, народа почва да им се присмива. Защо? Защото те не са устояли. Те не са устояли. Малцина са, аз знам само. Това има пастири, които не са подписали да стават агенти на държавна сигурност. И тогава го знам от началника на комитета по вероизповедание, господин Цветков. Е, така както сега с вас говоря, така седехме на пеката и се говорим. Всичко е разписано. Освен това, имам един приятел в Америка, брат Христо го знае, той, владиката му казва да му стане секретар. И той казва, понеже той има една къща пълна с книги, като малката бойка, само че неговите книги са още повече. И много книги чете, знае много, и владиката му казва, подай една молба, останеш. Да ми станеш секретар. И той подава молба и казва, извикаха ме на Орлов мост. Е, там на ъгъла, това е бившата дирекция на полицията, сега е на милицията. Сега е пак на полицията. Било е на полиция, после на милиция, пак на полиция. И му казва, вие сте подали молба да станете секретар на владиката. Да. Ами той има едно условие. Какво условие? Трябва да подпишете тук една молба, че ще бъдете наш сътрудник. О, аз такова нещо не мога. А как не мога да подпишеш? Но всички са подписали. Не, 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 аз съм свещеник, бе, как се занимава с политика и с полиция и с доноси и с такива работи. Нема, отказвам се. И го среща владиката, вика, какво стана? Ме викаха, ме вика в... там на Орлов мост, вика в дирекцията на... На Ловов мост, дирекцията, вика на... На полицията, на милицията. Е, и ви искат от мене да подпиша декларация, че ще сътрудничам на милицията. Е, и? Ама как бе, аз съм свещеник? Абе, а не се прави на ненормален. Всички сме подписали. Всички сме подписали, какво се правиш на ненормален? И това е положението. Сега аз го излагам него, дали като казвам каква е тази история, ама е това истината. Двама души, на мене ми казва Светков, жал ми е за количевите братя, защото са упорити
македонци и не искат да разпишат и децата им ще страдат. Децата им няма да могат да завършат висше образование. Но истината и на двамата брата децата им завършиха висше образование. За това той го казва, но Господ казва нещо друго. Господ казва друго нещо. И какво е да тури един подпис там? Да туриш един подпис, аз обаче знам какво означава този подпис. И затова ми се сърдат много хора, пастирите не могат да ме гледат. Сърдат ми се. Ама аз им казвам, защото ще дойде време и това нещо се изпълни. Извикаха ме, държавна сигурност, майор Николов, още един полковник и казва: ти си добър работник, ти си съвестен. Ти имаш, имаш влияние върху хората, върху работниците, върху църквата там. Предлагаме ти да заминеш за Англия, да учиш богословие. Там ще научиш английски. И като се върнеш, те назначаваме пастир, председател на 50-тия съюз или председател на Конгрешанския съюз. И понеже не си женен, можеш да станеш владика, митрополит. Много бързо ще излетиш, нали? Монар, по-натам, нали? Архимандрит, епископ и митрополит. Ще те направим теб митрополит, чуваш. Какво трябва да направим? Само един подпис. Да стоиш е тук този подпис. Къде да сложа подпис? Е тук на тая молба. Молбата е готова, напечатана. Началникът на Държавна сигурност е кой си там, Петър Иванов Велов. И не могат мен да ме убедят, че са им сложили пистолета тук и си ги крали да разписат. Не е верно. Сами си разписат. Ето това съм минал там. Ето тук един подпис и след една седмица ти уреждаме, заминаваш да учиш в Англия богословие. Се върнеш оттам, доцент по богословие или доктор по богословие. Къде трябва да разпишем? Ако не тука. Решиш да останеш. А? Ако не решиш да останеш. Ако реша да остана, има новичок там. Тук. И аз гледам молбата. Той ми показва. Ето къде се разпишем. От лявото. И вътре в мене. Аз вярвам, че това е Святия Дух. Този подпис ти осигурява квартира в Ада. И затова приканвам всички пастири, които са разписани. Вие сте си осигурили квартира в Ада. Покайте се сега, докато е време, с този подпис, че ще а там остава, то не е тук така само една молба. Там пише, обещавам безпрекословно да изпълнявам заповедите на началника. И той е безпрекословно, ще дойде и ще ми каже: тури му малко в кафето на Панчо, там нещичко, да млъкне и да не говори. И да брат Христо там го извика и да отидете, нека има бутни колата надолу и готова работа. И ставаш владика. А после? А после къде? Къде после ще гинат тия хора? И аз се моля, аз ви казах, точно на Рождество Христово, на Бъдни вечер, се моля и казвам: милост Господи за нашия народ, моля те помилвай, зарадвай ни Господи. Зарадвай владици, патриарци, свещеници, пастири, децата им на Рождество Христово, всички да се радваме. И изведнъж Святия Дух ми заговорихме: плачи! Плачи за тех! Плачи за пастири, плачи за тия, плачи за ония, плачи! Плачи, защото загиват. Не знаят къде отиват. И ето това видение. Виждате какво става? Ни един не може да се качи. Ни един не може да влезе. Плачи за тех! Плачи! И ние трябва да плачеме и да се молиме: Господи, смири се за тия хора. И аз се пазара и казвам: Господи, ама те са ти служили. Макар и да се разписали, макар и да са ме предавали мен и моите брата, те са били твои служители. И знаете ли, аз ви казвам, и Святия Дух ми отговори, за това са получавали заплати.
не са обещетени. За това, че са служили, са получавали заплати. И когато застанат пред Господ, ама аз проповядвах, да, ема плащаха, да, е, кой искаш? Е, кой искаш, получил си заплата, ти си наймен работник. Да. Ти си бил наймен работник. И затова молете се за тях. Не дейте да ги подценяваме, защото ето, хората им се смеят. Хората се подиграват и смеят на владици, на пастири, народа и се присмива им се подиграва. Ето ги тия големите проповедници, вижте какво са правили. Вижте какво са правили. Защо? Защото са огънали. Защото са огънали и станали доносници и предатели. И си мислиме, че донесението и доносничеството е нищо. А на мене ми казва, на сън идва един воен, аз мисля, че това е ангелът, но той е пастир. И ми каза, пишеше дописки против вас. Дописките на тежата осъдени. На тежаха осъдени. И сега, когато отвориха досиетата, се оказва, че пастирите са писали дописки. Не са писали дописки, а пише дописка. Допис. И аз разбирам, че... че това е истината. И тия дописки ние си мислиме нищо не. Еми какво направи да иска род? Ми нищо не направи. Когато целуна, той е. Отиде и радвай се учителю и го целуна. И друго нищо не е. Нито е писал дописки, нито е донос и нищо не е писал. Само го целуна. И какво стана? Какво каза Исус за него? По-добре да не се е раждал. Ние си нямаме представа какво представлява Господ. Аз ви казах за това видение на Боли на Ливана, че е огън, който повяжда страшен, не е това. Исус, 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 нали, както го рисуват така, с агънцето и не се притеснавайте, той ви обича, той така, той ви обича, но той е огън, който повяжда. Огън. И аз се опитах да погледна в лицето му и да видя очите му, нали, това от любописно. Не може, гледаш слънце. Все едно гледаш слънце. Там видях корона от главата. И лъчите е така, огън, срещу нас. И това е Исус, за който ние сме научени, че Той е много милостив, че Той ще спаси всички човеци, включително ще покаже милост и на Юда Искариотски, ще покаже милост на всички. Обаче на края на Библията казва на Иоанн. А Иоанн пада, любимия му ученик, пада пред него и не може да се изправи, а той му каза да стане. Нали му беше любимия ученик? Нали беше той Исус, който ние го виждаме по филмите? Но взете му подобни на лъскава мед, като в пещ на жежени, целият на жежен, точно така и аз го виждам целият като на жежени и излъчва лъчи. Гласът му като шум от много народи. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху мен дясната си ръка и ми каза, не бой се, аз съм първи и последен. Йоан, любими ученик, пада в краката му като мъртъв. И аз ги гледам сега по амвоните, мадамите там, сестрите, аз ще танцувам през престола на Исус. Къде ще танцуваш? Ти нямаш представа. Къде се намираш? Нямаш никаква представа. Да не бъде, брати и сестри, с нито един от нас да бъдем хвърлени като ненужна сол. Но за да бъде така, трябва да бъдем сол. Трябва да солим тия, които са около нас. Те ще ни се разсърдат. Те ще ни годуват, защото не сме любеобилни. Но напротив, ако ние ги обичаме, ще им кажем истината. За да може да свестят, да се опомнят, да се покаят. Ние виждаме какво става сега. Аз знам, че много хора осъждат Димчо. Но аз вчера век с Димчо. И ако Димчо не беше такъв нахален, тия хора нямаше да бъдат помазани и спасени. Защото той отиде в библиотеката и казва,
Имате ли книга на кината? Не. Имате ли икона? Не. Имате ли? Не. И той отива там и вижда иконата на ванга. А това какво е? А това какво е? И трябва да бъдем нахални, да бъдем сол и да им кажем, ей, християни, къде пътувате? Къде пътувате с тази ванга? Къде пътувате с това дъно? Къде отивате? Направо директно пада. Взима една такава енциклопедия и бабата, това са много ценни книги, не ги пипай, и отваря. Георги Михайлов Димитров, енциклопедия живота му, и в който е другаря Димитров. Заедно с Коларов заповядаха да се гръмне църквата Света Неделя. Убити бяха около 200 християни, мои брати и сестри са загинали от неговата заповед. И той ти седи там в библиотека. Изсвърлете ги, няма да ги изсвърлите. Ако искате. Ако искате. И затова ви казвам на всички християни да чуят. Погледнете си, погледнете си енциклопедиите. Защото и брат Панчо има енциклопедиите. Тя е на френски. Викам, няма значение, че е на френски. Има ли там в тази енциклопедия брат Панталей за Нерон? Има. Той е убиец и бива моите брата и сестри в Рим. И той е в твоята библиотека. Ама то пише, че той бил. Ама няма място той там в твоята библиотека. И свали го там. Нерон. А колко такива книги има за Нерон, за Цезар, за не знам кой там, библиотеките на християни. И затова казвам това, което е казал свети Иван Кръщатски. Книга, в която не се споменава, не се говори за Господ и за Евангелието, художествена книга, която не се говори за Евангелието, е безбожна книга. Не се ли говори за Бога, за Евангелието, тази книга е безбожна. Тя прославя или некоя мадама, или некой много мъдър човек, или нещо друго. А ние сега четеме ли ги тия книги? Война и мир. Викам, това ще го прочетеш ли? Война и мир ще го четеш ли? Е, ма това е Лев Толстой. Кога той е Лев Толстой? Ама кой е Толстой? Ма кой е Лев Толстой? Той е еретик. Той е еретик, той е анатемосън от един авон, където ме водиха мене на времето, руснаци ми казаха от това, авон е анатемосън Лев Толстой, в Кронштадт. В Кронштадт от това авон са анатемосън Лев Толстой. Какво търси там, във вашия албум и във вашите, ами, какво намерихме? А, Заратустра. Е, какво ще гледаш Заратустра? Какво ще научиш там от това Ниче, който е казал Бог е мъртъв? Нали Ниче говори, че Бог е мъртъв? И то ти стои в къщата това. Това ти стои в къщата, че Бог бил мъртъв. И когато умира Ниче, един студент написал на това, понеже той е предварително написал на дъската. Бог е мъртъв. Ниче. И Ниче умрял. И той е един студент станал и написал го. Ниче е мъртъв. Бог. Кой е мъртъв? Бог или Ниче? И това за какво ти стои на тебе той е Ниче в библиотека? За да се представим, че сме много културни и че много разбираме и много знаем. А Библията я няма в това библиотеките на много културни и просветени българи Библията я няма. А един учител на времето казва, човек, който може да е прочел хиляди книги, да е завършил 5 висши образования, ако не е прочел Библията, той ще си остане жалък невежа. Жалък невежа е човек, който не е прочел Библията. Защо? Защото това слово е живо. То е деятелно. Другото е плява. Плява и мъгла. И затова ви казвам тия неща. Дай Боже да не бъдем от тия, които Господ ще каже и свърли го.
и сварли го, защото се е обесолил и не говори нищо за изобличаването на греха. И аз виждам сега такива пастири, слушам ги по телевизията. Думата грях не се произнася, няма я. Само любов, Бог е любов, Бог е любов, ние така, ние така. Имаше един пастир на времето и му викаха пастира на любовта. Той проповядва само за любов. Обаче един ден аз казах едно откровение в тая църква, извикаха ме в канцеларията. Той е човек, който беше пастир на любовта, беше кротък, много любезен, много учтив. За първ път в живота си виждам човек, лицето му тук е зелено от гняв. Ти ли бе? Ти ли че говориш тук за нашата? Ти ли си казал бе? Аз съм казал. Какво си казал? Казал съм, че в църквата има грях. В тебе няма ли грях? Има. Тогава трябва да се очисти греха от мен, и от два, и от църква. Ти ли ще кажеш? Аз казвам, а Бог си го извърши. Ще ти забраним да влиза кръкът и да не стъпи в църквата. Добре. Разбрахме си, тръгвам си. Да, идвам ли на църква? Ще идваш, но ще мълчиш. И аз мерва по коридора и чувам. Излез от тук. Излез от тук. Той е човек, повече не стъпи в тая църква. Получи инсулт и до там. И до там. На мене ми казва да не стъпа в църква. Отиваме с Бойка и едно момиче, което е на химиотерапия в Александър Невски. Оттам минавам, аз и те ме виждам. Да се помолим. Влизаме вътре тримата, да отидем пред алтара, да се помолим за това дете, което, момиче, което е на хемодиализа. Въбреците не работят. Излиза от алтара един такъв свещеник и казва: Бън! Бън, сектанти! Бън! Бойка и това момиче докнах и избегах. Аз застанах там и стоя. Той даде на един метър пред мен и продължава да ми. Има окна по-добре, а те има един дядо стои отстърна. Ей, вместо да каните народа в църквата, вие пъдите хора. Ще ви измете от тука Господ. И аз го питам. Извинявайте, той е храм паметник, ваша лична собственост ли е? Виде, че не му се оплаши. Ами, вие християни ли сте? Викам, християни сме. Кажи на сестрите да се върват. Ами, викам, ти им кажи, те избегат. Къде ли им казват? Е, си отидах. Отидах. Ами, току-що получих една информация, че вие, аз сте антихристи. Викам, какви са ти информации? Абе, до кога се занимаваме с информации? И една сестра там го познаваше, мина само един месец, сестра Марина каза: Оля свещеник, който ви гониш от църквата, получи инфаркт и се замина. Човек мисли, че като е станал свещеник, като е станал пастир, като е станал митрополит, като е станал вече патриарх или папа, никакъв ще е, той вече мисли, че е гражданин на небето и че той може да прави какво си. Ето ги, книжниците и фарисеи. Не са всички такива, да се разбереме. Но има такива, които не ги е грижа за станалост. Не ги е грижа. Да пази Господ, да ни опази, да не дойде време и да каже: обесолял си, Петре, Панчо, Христо, обесоляли сте, вие имате видение само да гадаричките стока на хората. На много църкви казват, ако има видение, видението трябва да дойде да бъде казано на пастира, а пастира ще трябва да прецени дали да се каже, дали да не се казва. Нали? Ако е за изобличение, няма да се казва. Ако е нещо за ласкателство, нали, тогава се казва. Обаче, тие, които имат виденията, няма защо да ги питат. Та трябва да стават и да скачат и да кажат: това е. Това е, брат Петре, виждаме те, че куцаш на един крак.
нали, спеш или нещо друго. Това е истина. А ако ми кажете, виждаме те с бели дрехи и летиш във въздуха, това не е верно. Ако лета въздуха, съм се възгордял. Аз за себе си знам. Аз съм сънувал, че лета във въздуха и влизам в една църква и там Господ ми говори в църквата и казва, я ела сега тук напред, преда мога. Готов си да се закълнеш в моето име, че не си направил това. А това направи ли? А това я чуй сега тук какво е станало. Та на повод да псуват едно сираче. Ти направи това, като го нарече никъде. Това го приемам, че от Бога. Изобличението. И вярвайте, че които Бог обича, тях изобличава. И наказва. И, да, и наказва. Добре ми стана, че ми стана зле, за да ми стане по-добре. Нали? Цар Давид каза нещо. Добре, имате ли някой от вас да прослави Бога, напредна ли времето? Бая напред. А, на време сме. Мили брати и сестри, да се молим на Бога да даде отговор на молитвите, които представям пред Него и пред вас. Младежът Ивайло е по-добре. Може вече да чете, но е с ослабнала имунна система, да се молим за Ивайло. Наша сестра в Господа от 2 Евангелска 50-та църква на Зъбчето е с инсулт. Казва се Цветанка, милост за Цветанка, Господи. За здравословното и духовно укрепване на учителя Тончо във връзка с Великденския концерт на 1-а Евангелска 50-та църква улица Бачо Киро, който ще се изнесе под негово ръководство и участие да мине добре. Един негов ученик, 12 годишен, казва, че Николай, усиновено дете, има лошо поведение. Директорката е за изключването му от училище. Той не е съгласен. Бог да се смили над момчето и над директорката. Какво е това момче? Осиновено дете, да. Когато директорката отсъства, климатът в училището е благоприятен за работа. Нейното присъствие внася смут сред целия колектив, сестра Верка. Ами, тя ги гони, сигурно нещо не годува. Дебне ги. Ще се молим за директор, да я промени Господ. Знаете, на нашия брат, сина му, трябва да пише върху библейските митове и легенди. И той става и казва, Господи, аз не мога да пиша против това, в което вярвам. Тя се замисли и казва, добре, ти не пиши по първа точка. Обаче след това се замисля, обърна се към децата и казва, ученици, който от вас желая, може да не пише по първа точка. Нали, втора точка е примерно китайски легенди или индийски легенди, но първата точка е библейски митове и легенди. И ето това момче, 10 годишно, накара стая учителка да се замисли какво кара децата да учат за библейски митове и легенди. Но това момче стана причина, той я посоли малко, за да се свести и да се опомни. Така и ние може да се молим за директорка да се опомни, да се свести, за да не ги обърква там хората. Да се молим за Веселина, майката на Радостинка, която явно според мен това момиче е болно от аутизъм. То не може да говори 10 думи. Изговаря,
когато почнахме да се молим, то се призви така, почна да харка, да... И това е демон в него. Майката Веселина му е давала хомеопатични лекарства, без да знае, без да разбира какво прави. И ще се молиме за него, се молиме за сестра Здравка от Божурище и за Юлия от Разград. Скомиоза. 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 Скомиоза, сигурно. Скомиоза, да. Гръбначен стоп с ужасни болки. За сестра Здравка също страшни болки по гръбначния стоп. За сестра Розалия и Кристина, за благословение и утешение, за изцеление на баща ми Тодор от сърце, сърцето му и кръвното му и на имунната му система. Тодор да бъде изцелен от сърце, имунната му система. Също така за изцелението на Мария и за нуждите на мене, Ели, и за моето изцеление и за сестра ми Степка. Тия бележки са от миналото събрание. Ели я нема, но нема значение, пак ще може. Брате и сестри, да се помолиме за моя син, казва се Ангел. Има приятелка, 9 години по-голяма от него. В нея има предсказвателен дух. Имах сън, че в стаята на синът ми имаше едно черно животно малко и едно черно дете малко, които са на приятелката му. Тя се казва Антуанета. Ако съня означава, че е направена магия, Бог да я премахне. Амин! Правят магии. Занимават се, много от сестрите, самите те са го правили, магии за любов, за да могат да вържат някой мъж или някоя жена, да се залепи за него или за нея. И след това тези бракове са обречени на разрушава живота. Една бележка имаше за сестра Розалия, прочете ли? Да. И моите души, Господ ги знае. Добре, сестра Динка. Здравейте, сестри, аз искам да благодаря на Бога със сърце и душа, че Той допусна да видим на Зелизарел, на което съм много благодарна и много доволна за това, което беше. Минахме по пътя на Исус от самото раждане до Голгота, където беше разпнат. И ако ви кажа много и хубаво, много и вълнуващо, и пожелавам на моите брати и сестри да посетят това място. Амин. И благодаря на братите и сестрите, които се молиха за мен. Добре, слава на Бога, дай Боже. Всички да видим тия неща, защото ти има значение. Така Господ ми говори, само аз знам намеренията, които имам към вас. Намерения за добро, а не за зло, за да имате бъдеще и надежда. По това време беше абсолютно невъзможно българите, ние, особено пак християни, да отидем в Израел. Абсурд. Но ето дойде времето, маса християни вече отиват в Израел. Отсвете, кажи, Росли. По-силно. Да, помоля да се молим за мен, защото преди доста години Бог ми даде някои обещания и така годините си минават и обещанията не се изпълняват и искам Бог да ми покаже какъв е проблем, духовния проблем. Ако искаш, остани след това да се помолим за тебе, сега ще се молим. Друг, има ли? А, кажи се. Ставай, ставай. Сутрин като стана ме хваща унес, сън и не мога да се моля, заспивам. Заспивам? Абсолютно да, не
се моля и молбата ми е да ме подкрепите с молитва. Искам сутрин да се моля, да общувам с Бога. Ами, ще се молиме. Той не е само с теб. Даже най-големите свети изповядват, че когато застават на молитва и лукавия пристига, или ги приспива, или ги разсейва, или ги праща некъде. Страшен съм аз такова нещо, да толкова много да ми се спи, никога не е било. Ще се молиме да нема некое вързване, нали, за това, което тук чакам, нали, за Здравка и за другите, ако има мангиостнически духове, да напуснат. За цялата възможност. Да, също, за сина. За имела, която преминава операция, да. И руска, която премина нещо, което вероятно не е инсулт, но Господа укрепи вярата им, защото много се оповават на лекарства, на доктори и това вярващи. Добре, добре, ще се молим за тях. Гергин ми се обади. Вие знаете, че това е много често с патерици идваше. Негов приятел дойде на Болина Ливада от същото заболяване. Заболяването му е дископатия. И ние се молихме там да е науче. И то после скачеше пред вратите на Болина Ливада. Скачеше въздух, слава на Бога, и чезнаха всички болки. И Гергин се по-добри. Дойде един път без патерици, обаче сега се обади. Всяка събота и всеки понеделник. Страшният так. Подозирам, че това е магиостнически дух. Подозирам го, защото пред цялата седмица ги нема тия така събота и в понеделник следобед вика страхотният так. Ще се молиме тия магиостници Господ да ги измете от църквите, защото Той е обещал. И всички ония, които, нали, аз ви не би осъждам, но аз изброих 18, и 14 първо беха сестри, които са правили бели маги. Бели? Които са се покаяли. А значи продължават да се правят. И ние четеме в Откровението, че тия хора, ако не се изповядат, ако не спрат, ще горят във огненото езеро. Бог не се церемони с тях. Защото Той казва защо. Защото аз искам някои хора да не се наскърбяват, а те, магиосниците, правят да се наскърбяват. Аз искам някои да не се разборят, а те правят да се разборят. Аз, Бог, искам тия хора да не умират, а те правят магии за смърт, за да ги уморят. И тия магиосници ще горят във вечния огън. И те си казват, че няма вечен огън, защото има сатанисти. Има сатанисти. Нема го Димчо да ви разкаже какво е станало с нощи. Той влиза да си купи нещо, някакво, там нещо в капели да си купи и срещу него застава един гърмален, така вика, гърмален. И казва, нещо му се изпречва там и му казва нещо и Димчо му казва, остави ме на вина, защото ще гориш във ада. И той казал, нема да гори във ада. Аз съм включил договор с сатаната и му казал на Димчо, сатана, ще намуши на тризъбица вашия Христос, вашия Бог и ще го унищожи. Ще го унищожи, обаче нищо не мога. Настръхнал е такъв, той вика 200 кила някакъв грамаден и Димчо му каза, ти си сатанист. А аз сатанист съм, да, вярно, аз съм включил договор с сатаната. Понеже ние говорим и хората, вие си въобразявате, вие си въобразявате. Ето, няма го Димчо да ви каже, защото аз ви го препредавам. От устата му да чуе, че той е сатанист. Ние бехме в Русе, едно момче, хубаво, хансавец, висок като него, така по-пълничък. Каза, аз съм бив сатанист. Имам две звезди на рамената, те са там на такива. Имат си иерархия сатанист. И шефа на сатанинската организация в България има три звезди. Нали? А той има две. Искаше да говори с нас
да ни разкаже някакви работи. Обаче пастир там почнава се разправя с неговите синове, за братята на Исус и ние се до 2 часа се разправяхме, а това момче искаше да дойде, искаше да говори, искаше да се молим за него. Съществува, има ги, разберете го, ето с нощи той е налетел на Димчо и казва, ще те смачкам, ще те унищожа, ти си християнин, аз те усещам тебе, ти си християнин, ще те унищожа. Не можеш да ме унищожа, Господ теб ще те унищожи. Не може, аз съм сатанист. Продал си е душата, а и казал, да, продал си душата, подписах договор с сатана. И това го е казал в магазината, през всички хора. Има ли? Показва ни Господ, защото ви, абе вие си въобразявате, абе какви делат такова, ама какви сатанисти, какви магиосници? Сестра Здравка предполага, че той, който бил на вратата, е бил такъв магиосник и е сгърчил този дух и е вързан и вика страшни боли. Но горко му, ако наистина той го е направил, горко му, нали, казва, а вън, в огненото езеро ще бъдат тия и магьосниците. Той е втора смърт. Той е втора смърт. Некой друг нещо да предложи. Брат Христо, знам, че... Ай, Костя. Ами аз бе забрал 2-3 месеца и сега ми се припомня. Не задължавам ни тебе, никой. Само ми е казал да представям пред небето България и българите за покаяние, освобождение България от духа на Антихриста и за защита тия беззащитни, немотни, нищи, които уповават и викат ден и нощен Бога от силните, е като той човек, дето е склонил с долу. Те са силни, имат пари, имат власт, имат всичко, но всичко това е дадено от Бога и Господ може да си защити нищите и знае как да ги защити. Това предлага. Абе, дали им е дадено от Бога тия богатства, брат Христо, или така са си ги прибрали. Дал им е сила, ама да, каква сила им е дал, ето. И с кого сключва договор? И като с кой е сключил договор? А, казал им е, много интересно изказване имал, казал така. Не искам да бъда в рая. В рая са хора като вас, такива нищожни. А в ада са певиците, певците, красивите жени, богаташите, шампионите, генералите, всичко там е отпада. И той иска човека да е там. Излудал го е. А ние като молим се за покаяние на всички българи, на първо място за себе си. И на първо място за духовно очистване, защото много често акцентираме, няма лошо изцелението. Там с това ние разбираме Божието действие по-лесно. Обаче всеки, ако наистина го докосне Господ, желая го на всеки, колко е чудесно усещане и колко добре се обновява всеки от нас. Да се молим за духовно очистване. Очистване, освещаване и изпълнение този и да се молим и за Валентин. И след това за... Нали тук седеше Ромче Валентин, нали, той предлагаше да се молим и Бог да ни изпълни със сила отгоре. Амин. И ще се молим и за това. Да, и той е във болница, ще се молим и за Валентин. Ами добре, брат Коста, дига се. И също и родата ми, и жена ми също благодарят, да се покаяват и да се добре. А настана ли певица? Има доста тази. Нема да стане. Добре. И да се изправим. Бойки, казвай. Боже, аз имам подобен проблем като тази жена, която... Имаш духовен проблем. Духовен и физически и всякакви проблеми. Че заспива като иска да се моли или като искам да дойда на църква също. Тая последната събота така се случи. Аз едно, че нещо не става, че съм, нямам сили. Така
такова безсилие, някакво физическо ме охваща, че не мога да стана и да излеза и не заспивам. Заспивам, вместо да тръгна, така съм облечена и готова, и сега ми заспивам. И чакаш. Ами ще се молиме да не би нещо... Ето, Гергин казва, че това става. Между другото, трябва да ви кажа, че и с мен се получава. Точно в събота след обед, че дигна кръвното. Или сега, едни ще го дигна, или ще падне кръвното. За да може да ми попречи лукавия. Ами занимават се точно около Рождество Христово, около Великден. Сатанистски организации искат да се сипат. Нищо няма да се сипат. Нищо няма да се сипат. Защо? Защото Исус е казал. Портите адове няма да наделят на църквата. А те са портите адове. Не могат. Знаете, в бившия Съветски съюз 60 000 храмове са унищожили. Сега всичките ги изграждат и ги възстановяват. Не може. Не става. Господ си знае работа. Беше да се молим за Райна. За? Сестра Райна. Болница ли? Болница от хепатит А. Да се молим. О, миличко. Добре. Да, ай, за Пике да се молим, имала е нещо, е повръщала кръв, нещо, може би има. Кой? А? Кой това? Пике. Те я знам с тими, я знаеш сигурно, да, бабти. Да. Сестра Пике. Сестрата предлага, има предаване, наречено тялска кухня или нещо такова. Какво? Тялскиче. Предаване от телевизионни. Да. За готвене, обаче е наречено Hell's Kitchen, дяволска кухня, нещо такова. Като американско, да. Са зелица. Ама тук върви по кое, по коя телевизия? Нова телевизия. Ама нещо говорят и за вярата там, какво да ги? Кухнята на Ада. За готвене. Айде, баба ми не е гледала телевизия. Аз, питайте Димчо. Не съм чел готварски книги, обаче той като дойде вика, никъде не намирам толкова вкусно ядене. И ще ви кажа рецептата. Всичко каквото има. Моркови, кърпел, зеле, от всичко слага. От всичко. И то става много вкусно. И нема нужда от тия рецепти. Но ако искате, молете се, но мисля, че не е наша работа на християните да се молим за кухни и за манджи и така нататък. Господи, слава да бъде на името Ти! Исусе Христе, Сине Божий, Ти ни предупреждаваш с това слово. Да бъдем внимателни, да не се отклониме нито наляво, нито натясно. Да не ви да заприличаме на фарисеите, които имат вид на благочестие, но са отречени от силата Му. Ние Те молиме, Боже, да бъдем като тия, които Ти ни съветваш да бъдеме, да каниме на гости, уния, които са бедни, сиромаси, отеснени, болни, да се грижаме, колкото ни позволяват силите за такива хора, защото около нас ги има в изобилие в България. Молиме Те, Господи, да ни опазиш, да не предприемаме работи, които не можем да изпълним, да не даваме оброци, които няма да изпълним и затова ще получиме наказания, защото точно това правят някои млади християни. Изпълнят се, това ще правя, онова обещавам и нищо не изпълни и наказанието е неминуемо, защото Ти си предупредил, не разгневявайте Божия ангел и не давайте обещания, които няма да изпълните и после ще кажете грешка. Ние Те молиме, Господи, да благословиш всеки един от нас, да ни помилваш, да ни помогни да се очистим. Ето, наближават светли празници, Възкресение Христово. Господи, помогни ни да не ходим в грях, но да ходим в чистота. Молиме Те да ни помогнеш, да се отърсим от всеки грях, от всяка заблуда, от всяко отклонение от пътя на вярата. Бъди милостив към всеки един от нас. Господи, помилвай ни. Молиме Те, Отче святи и правени, погледни на нас и на нашите домове, и на нашите роднини, и на нашите родове, и на нашата страна България.
През кръвта на Исус, молиме те, помилвай ни, Господи, на сините. Ние те молиме за тия хора, които са предложили тези бележки. Молиме те, Господи, за сестра Розалия и Кристина, те минават през много тежко изпитание. Криси много е притеснена за това, че баща ѝ е преминал. Молиме те, Господи, ти да ги утешаваш, да им го... Ти си утешителят, Душе Святи, и затова те молиме да ги утешаваш, да ги насърчаваш, да им даваш здраве и сили. Да, Господи. Молиме те за изцелението на Тодор от сърце, сърцето и кръвното му, също и имунната му система, също така за изцелението на Мария и за нуждите на Ели, както и изцелението на сестра и Степка. Господи Исусе, молиме те за Беселина, освободи от цигарите, ето тя макар и трудно с нощи съгласи, да се молиме да бъде освободена от цигарите, от това демонна никотина. Моля те да изцелиш майка й от неверието, че ти няма да дойдеш. Да, Господи. Тя вярва, че си възкръснал, но са я научили някои лъже учители, лъже пророци, че Исус няма да дойде. Молиме ти за това детенце, Радостина. Господи, моля те, смамри този дух, глух и ням, и развържи езика и за да проговори, тя знае и говори само десетина думи, развържи езика и, Господи, и зарадвай този дом. Молиме те за сестра Юлия от Разград, която сколиоза, гръбначния стоп, има ужасни болки в гръбначния стоп и в гърба. Молиме те, Господи, цари Юлия. Молиме те, сестра Здравка от Божурище има същия проблем. Тя изплака днеска, плачеше по телефона и те молиме, Господи, помилвай я. Смили се, Исусе, сине Давидов, на сестра Здравка, на сина й, на внука й, на дъщеря й, на внучетата, благослови целият дом. Моля те, Господи, за моята първа братовчетка Ана, помогни, Господи, да повярва. Ето нейната дъщеря вярва, обърна се, приете, а Ана не иска да повярва. Моля те, Господи, да говориш на сън в нощно видение, че без Тебе ще гори в огненото езеро. И аз не искам моите братовчеди да бъдат там. И затова те моля, открий се, Душе Святи, говори на сън, покажи какво я очаква, ако не повярва. Да не си въобразява, че е много добра и по-добра от другите, защото няма човек живял на тая земя и да не е съгрешил. И всеки човек има нужда от Спасител. Амин. Затова те моля и за Ана. Тя има нужда от Спасител. Помогни да те потърси, да те признае и да послуша дъщеря си. Господи, молиме те за ангел. Той си има приятелка от 9 години, но сестрата ли е, брат ли е, кой пише тук, не знам, е забелязал предсказвателен дух. И в нейната стая синът е имал сън. Не, сестрата е имала сън. Едно черно животно и едно черно дете, които са на приятелката му. И те са символ на голяма грижа и на нещо. Това животно е символ, някакъв дух, който я обладава. Затова се молиме, Господи, да се смириш на Антоанета, да я развърши, освободиш. И ако е направена магия, или самата тя се занимава с магиосничество, да разрушим магията и да я унищожиш. И тя да нема никакво действие, или както
е писано в Словото да бъдат магиите им нищожни. Амин. Направи магиите на всички магиосници нищожни, Господи, амин, за да се засрамят и да се върнат назад, за да не погинат душите им и да горят в огненото езеро. Ние ти благодарим за Ивайло, че е по-добре, но те молиме, Господи, да му помогнеш да се укрепи имунната му система, той вече може да чете. Благодариме ти, слава да бъде на името ти. Молиме ти за тази сестра, която е получила инсулт от 250-та църква. Молиме ти за Цветанка, Господи, помилвай я, възстанови я. Ето аз съм свидетел на наш брат, който беше получил инсулт, цялата лява страна, сега е здрав, кара си колата. Молиме ти също за учителя Тончо във връзка с концерта, който той ще ръководи, да няма проблеми. Молиме ти за този 12-годишен ученик Николай. Осиновено дете, срещу което директорката иска да го изключи от училище. Ние те молиме да промени сърцето на директорката. Смили се за Тончо и мир и радост дай в душата му. Сега те молиме за брат Росен. Дадено е некое откровение и ние те молиме ти да отговориш, Господи, дали наистина това откровение от Тебе и защо се бави изпълнението на това откровение. Молиме Ти да говориш на Него самия или на нас да ни откриеш. Защо се бави това откровение? Ние Те молиме да промислиш за утрешния му ден, да го пасиш, да му помагаш. Молиме Те, Господи, за сестра. За сестра, която ни предложи да се молиме за нея, ето ти ми вързваш езика да не кажа името й, не знам защо, но те моля да я защитиш, тя има също духовни проблеми, има демонични нападения и те молиме този дявол да напусне духа, душата и тялото. Дяволе, магиоснически душе, в името на Исус напусни духа, душата и тялото на тая сестра. Напусни дома й, напусни душата й, напусни тялото й, млъкни, излез, иди там, лъже пророчески дух и остави в ръцете на Святия Божий Дух. Господи Исусе, сложи ръката си върху нея и цари я съвършено, освободи душата й, освободи духа й, освободи тялото й. Молиме Те за сестра Нина и за Ради, помилвай ги, Господи, благослови ги, мир и радост дай в душите им. Молиме Те, Господи, за брат Коста и семейството, молиме Те и за неговата дъщеря, опази я, Господи, да не се отклони в света и да погине душата си. Милост за тази сестра, която не може да се моли, напада я дух на сънливост, дух на сън. Същото те молиме и за Бойка, и тя се оплаква от същия дявол на заспиване. Ние те молиме, Господи, да им дадеш дух бодър, да се молят, да четат Божието Слово. Моля те да им помогнеш и да ги освободиш, ако това е магиоснически дух, да напуснат телата им. Тие магиоснически духове да напуснат телата им, да напуснат домовете им. Ти да ги развърнеш от този немощен дух, който им пречи да се молят, пречи да идват на църква, пречи им. Ние те молиме, Господи, за брат Гергин. Освободи го! Ако това наистина е магиоснически дух, свържи този демон и го върни на главите на магиосниците, а Гергин го освободи. Амин. Да хвърли патериците и да прослави името ти, да може да си ходи на църква, тук или на друго място, където желае. Сине Давидо, смили се
на Твоя народ, всички ония, които са атакувани от магиоснически духове, да ги развърлиш, те молиме, и да върнеш духовете на магиосничество и заклинане върху главите на магиосниците, върху телата им, за да може и те да се покаят и да дойдат до покаяние. Милост, Господи, за брат Панчо и неговия дом, за брат Ясен и неговия дом и род, молиме те за брат Тодор, за дъщеря му, благославяй го него, употребявай го на Божията нива. Мило за сестра Мара, Господи помилвай я и цария, пази я, помагай. Мило за брат Василий, сестра Цветанка. Мило за Антуанет, Господи, благослови делото на ръцете му да благословява това, което върши. Молиме те, ако е извършил някакво оброк, е казал едни обещания, помогни му да бъде развързан и освободен. Милост, Господи, за всички Твои люди, Исусе, Сина Давидов, смили си за стара Йоанна и за Кирил. Благослови Кирил, помилвай го, пази го, помагай му, ръководи го, Господи. Милост за брат Явор, за децата им, за съпругата му, освободи ги от робството на алкохола и на тютюна. Развържи ги от този демон на алкохол и от този демон на тютюн, да бъдат освободени и развързани. Милост за Лора и за Емилия, Господи помилвай ги, благослови ги, пази ги, цери ги, укрепи здравето им, молиме те, Господи на силите, смили се на нас и помилвай ни. Милост за Стоян, Господи, Ти знаеш каква е причината. Моля Те да го освободиш от притеснението, както и Даниел. Молиме Те за това момченце Иван, което е с чупен крак. Помогни да зарасне крака му правилно сега. Молиме Те за благослови баща му Даниел, майка му, сестра му, целият им дом. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за сестра Имела да зарасне правилно крака й и тя да бъде съвършено изцелена. Милост за сестра Райна, която е болна от хепатит. Там в болницата бъди с нея. Умъртви всички тия микроби на хепатита и тя да бъде изцелена и да няма усложнения върху черния дроб и върху целия и организъм. Господи, помилвай я. Милост, Господи, смили се за нас и помилвай ни. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас. Мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. Изпълни ни с присъствието си, Душе Свати. Изпълни ни с силата си, Душе Свати. И разруши делата на дявола в живота ни. Нека да се явят Божиите дела в нашия живот. Нека да се явят Божиите дела за Божия слава и за наша радост и за наше добро. Дай пълно победа и пълно изцеление. Господи, Сине Давидов, милост, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия, които са по болничните легла. Тия, които Те търсят, Господи, да Те намерят. Сине Давидов, смили се за нашите брати и сестри по другите църкви в България, по цяла България, по села и градове. Молиме Те, Душе Святи, действай със силата си и давай откровения и видения, за които да се покаяме, да се опомним, да се свестим, за да не погинат душите ни. Молиме Те, изобличавай ония проповеди и служения, които приспиват християните. Ние Те молиме, ето тия сестри, двете, да ги събудиш съвършено и да ги освободиш от това приспивателен дух. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, молиме Те за сестра Гинка, Сине Давидов и всички ония, които са били в Израел и са се насърчили. Господи, благослови ги и сестра Мария
и другите, които са били с тях, да бъдат насърчени, да бъдат обновени, радостни за това, че са били на това, на тези свети места, където ти си ги осветил с твоето раждане и с твоята смърт на Голгота. Слава да бъде на името ти! Молиме те за мир в България, молиме те за мир в Израел, молиме те за брат Иво, който го нема между нас. Благослови него и семейството му, съпругата и дъщеря му. Амин. Баща му помилва и цели краката му. Господи, амин. Слава да бъде на името ти. Слава. Молиме те за брат Димчо. Амин. Господи, молиме те да го пазиш от такива сатанисти, които го мразят и ненавиждат. Молиме те и този сатанист, с който се е срещнал вчера, да се опомни, да се свести. Ти не желаеш и той да погине, но говори му на сън и му покажи, че наистина ще гори вечно в вечния огън, ако не се откаже от Сатана. Господи, смили се за всички наши близки и роднини, моля те и за моята сестра и за нейния внук. Помилвай ги, благослови ги, пази ги. Молиме те за нашите братовчеди, чичовци, вуйчовци и други роднини. Привличай ги към себе си и прибавяй ги да бъдат там в небесното царство, да бъдеме с целите си домове и родове. Слава да бъде на името ти! Помогни ни, Господи, и сега по тия великденски празници. Молиме те да ни помогнеш и да ни употребиш да занесеме Божието Слово, да кажеме две думи за Твоето Възкресение на Той народ. Отвори ни врати за благовестие. Всеки един от нас да занесе едно Евангелие, една книга, една брошура през тия дни и нашия народ да се свести и да се опомни. Отново те молиме за вероучение, Господи. Това, което за днешните управници е невъзможно, аз знам и вярвам, че за Тебе е възможно. И Ти можеш да свестиш ти управници и те да решат да въведат задължително вероучение в училищата и децата на България да бъдат просветени, да им се отворят очите, да не ходят като слепци, духовни слепци и духовни мъртъвци, но да се събудят, да се свестят, да се новородат и да станат Божии деца и Божии народ. Слава да бъде на името ти! Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един съществен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разман за нас, припомни апелата,
възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Святий Его, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, някои бързат за рейсовете, да не се притесняват, може да станете, да си тръгнете, да си усилите за рейсовете. Но може да искате да чуете виденията. Да, добре. Да ми казваш какво е видение, нещо за очите за тези моите нужди, защото бързо, но трябва да дадем само отговор на молитвите. За тия няколко неща само за това, че Ивайло. Ивайло, който сега е добре. За Стефка Ана Росен. Сънливост, брат Иво, управлен се за това Иво. А брат Танчо? Не, нямам за Иво, нямам. Имаш ли? За Ивайло? Не, не. А за Тончо? За Тончо? Не. За Тончо имаш ли нещо? Добре, имаш. Не. Ами няма нищо, сега какво да правим, когато има и... Казвам. Отзад напред ще почна. За управниците чувам това, което съм чувал поне два пъти. Тяхната единствена надежда е покаянието. Добре, но там скарвам. За брат Иво. Не знам дали ще кажа точно стиха, ти ще ме поправиш, брат Петре. Който ми служи, него ще почете отец ми. И където съм аз, там ще бъде и служителят ми. Така ли? Така. А, да, това чуваме за брат Иво. За едно момиче, дете ли, не знам, Стефка само каза. Когато се каза това име Стефка, за момент се мирна една такава средно голяма елха. И на нея ту се появи някаква петлуцка, па изчезна. Елхата беше без играчки. Сигурно тия пелещина, коя е била степка, коя е дал. За Ана, твоята братовчетка. Да. Още като почна да се молиш, си спомням, че ти в някъде в книгите пишеш за твоето родословно дърво, че там ще се режат клони. Аз вече имах едно видение, че един клон се отрезал. Това дърво, не знам, това беше ли няколко месеца. Сега виждам брат Петър един така е толкова дебел клон така, защото дървото е разклонено, един такъв толкова е, почна да се реже и почти се отреза такъв клон. Тя е болна от рак и не иска да повярва и това ти. Не брат... може, ама близки роднини, той казва Исус, не са на почва. И Бог допуска там да отидат други, ето не иска да повярва и от... Дъщеря си. Дъщеря и повярва. Дъщеря и повярва, венча се и сега е запалена, вярва си. Слава. Какво става? Тя не желая. Не иска. Абе, страшна работа. Знаеш, какво имам за нея? Борба. За нея какво имам? Има свободна воля. Това е така, бе, Панчо. Това чува. Ако ги оставя нашите родини, на никой трябва да това трябва да се молим. Защото някой се е молил за мене, за да може Господ да ме привлече. Аз трябва да се моля за някой друг да го привлече Господ. Нали? А човек има свободна воля, дава му се и да вярва. И когато един човек не вярва, той чита, че това, дето им говорим и ние, това са... Дата е работа. Средните векове хора са вярвали в ад, рай, в ад. Ето, те изобщо не вярват, а пък той е сатанист, той па си вярва, че ще има ад и той ще бъде във ада. Какво да ги прави? И ще му е добре там. И там ще му бъде добре всички певици, всички артистки, всички тия от тия
какви бяха тия музиканти? Рок музика. Рок, там са в Ада и той ще бъде при тях и там има да пеят цяла вечер. Веселие, веселие. Ще вият. Удоволствие и всичко. Да, ще вият. Като гледа Андрейко там ли, какво беше Андрейко, дето казава, а има ли в Ада кръ... в рая кръчма? Нема. Тогава ще да фарят има кръчма. Там не ги разказва. Как ли? Това са лъжи. За брат Росен, знака на метрото е една такава буква М. Такава буква виждам. М. Буква М на дебелено. М. Буквата М виждам. Може на него да му говори нещо, тая буква М. Не. Запомни я обаче. М. Моли се, това в мен се дава, па ти се моли, Господи, какво значи това? И кратко и ясно. За сънливост този стих от Новия Завет. Не давайте място на дявола. Какво е това? За сънливост. На двете сестри. Не давайте място на дявола. Ами гонете го този дух на сънливост. Много хора се оплакват, път, че не могат да спат. Това е. И пият някакви лекарства за, за сън, нали, да могат да спат. Съня се отнема от демон. Не, редно. Дух е това. Отнема се точно от демон. Едното е демон и другото, защото имаше сестра Минка 14 години и не е спала. Карали са се там за дълбите. И от тогава не мога да мигне. И тя ми е казала, че се обивала в мокри чешави. Петър Димков ми казал да излезне навънка, да изтине, да измързне. Да. И след това да влезне, да се увие с топли чешави и ще заспи. Или пък да се загрее много и после да излезне навънка на балкона, да измръзне и като дойде ще заспи. И нищо не става. Нищо, не само това. Не става 14 години. И ние се помага. Дух на бесъние, вън напусти сестра Минка и тя ме среща там. Брат Петре, сестра Минка спи. Викам, как се спиш, ти си духовен човек. Ма не ме е спа като агън. Ето, една дума. Дух на сънливост, в името на Исус, махай се от мене. Махай се. Ама и мързала някакви пътни. Подхранва така, го подхранва този дух. Казвай това. За дух на безсъние, единственото лекарство е, на мене ми се дава понякога е така бодър дух. Отивам, сядам на компютъра, почвам да чета Библията. Мога да чета 3 часа, примерно от 1 часа до 3-4 часа през нощта. И след това гъса, лягам, заспивам сутринта, не ми се спи. Сериозно ви говоря. Случва се. Или почвам да се моля за някого. И не усещам как съм заспал. Почвам да се моля за един, двама, трима, който ми дойде на езика. Или който Бог ме подбуди да се моля. Освен това ви давам така едно предложение. Ако имате храм близо до къщата си и не сте от много рано на работа, влезте в храма, помолете се. Значи не се изтъквам, но винаги преди работа и след работа влизам в храма. Единия път да благослови Господ служебната ми и личната ми работа, втория път да благодаря, че е благословил. Е, деня ми е различен, честно ви го казвам. Абсолютно е различен. И благодаря на Бога, че има храм съвсем близо до къщи. Не е случайен. Така. За Радостинка. Значи виждам един рисуван герой, зелен крокодил. Такова като от анимационен филм. Спри за малко да ви кажа нещо. Докато бехме там, телевизора работите. Там имаше още 3-4 деца. И те само им се карат. Мотвите, много сте непослушни. Викам, оставете децата. Децата си са деца. Те няма да мълчат, защото са здрави. Ако са болни, ще опюмат. Това е ще седна там и няма да станат. Изведете ги в другата стая. Махте го това телевизор. Обаче се загледах детски. И дават едно момче, че се среща с едни
И тук, нали, ето ние говорим и хората викат, а, това, тя, брат Петър и брат Тим ще ги съчиняват тия работи. Едно момче, идват едни деца и му слагат петолъчка на гърдите. И те всичките с петолъчки. И почват да играят. Деца. След това идват други, Батман, нали знаете го това, Батмана с рогата, с той, той вече е такъв супермен, нали? И това момче става супербой, супербой, супергърл, супермен, суперума, супер! И става супер! Но след това, трета картина, тия си отиват, суперменът си отива и идва, идва едно, един скелет, скелет, но с такива, бързан с колани и пристига скелета и идва при това момче. Така е направено, нали, много красиво, с разни, нали, и скелета, и то става момчето приятел на скелета. И след като стана приятел на скелета, дойде един дявол, ама дявола грамаден като биволски пик, с опашката му, с рогата му, направен, но грамаден. И това момче, дето беше скелет, нали, хвана го и го парли на гърба на дявола. И дявола го днес. Какво е посланието на това, на този филм? Какво е, какво е посланието на децата? И тия деца, едното е на 3 години, едното е на 6, другото е на 9 и гледат тия филм. И това им се набива в главите. Това им се набива в главите. Посланието е, ще станете победители с петолъчката. Тая петолъчка ще победи света. Ще станете супермени. Ще станете супермен, значи какъв ще станеш? Ще станеш силен. Бог, нали? Бог. Ще прави всичко, ще пърчи. И ще станеш и това. И накрая ще победи смъртта. Ама дали ще победи смъртта? Или ще дойда смъртта и тя ще качи на дело и той ще отнесе. Е, това е филм. Обаче нито родители, нито деца разбират и те искат пето. И като едното дете беше на целото само петолъчки. Тук по ръцете, по... И казваме на майца, ни тази блузка, бе, не може детето, разберете ви, това са проклетии, бе. Това са проклетии. Имате ли деца тук, имате ли блузки, нещо с череп и кост? А, имахме, но ги, нема ги сега. Народа не знае. Дали? Череп и кости на детето. Кой разбира това детеца на 3? На 3 години му стоиш петолъчка и череп и кости. Обаче ония, дето го пращат, знаят. Ония от телевизията знаят какво правят. Затова дявола ще им даде да станат много богати. Ще станат много богати. Но после къде ще си събуди? За всяка капчица кръв на тия деца ще отговарят пред Бога. Карай го там. Така. Така, за радостинка, някакви... Да, това е рисуван герой и зелен крокодил. Ами нека, това е демон. Аз им казах на родите, това дете го върти демон, гоните то демон. Лекарите... Ами то е сигурно, има хидроцефалия в главата, сигурно има това. Ето и хомеопатични лекарства, гълтайте тия хомеопатични и детето се оправи. Нема се оправи. Временно подобрение може да има. Временно. А за подобрение ме дявола може да отъпи малко и шкайто ме. Давайте, продължавай. За тази жена, която е получила инсулт. Цветанка. Виждам парен локомотив. От зъбчето там. Да. Така, за сестра с демонични нападения. Виждам фехтовач се дуелира. Фехтовач на такава фехтовална пътека се дуелира. Има лукав духа. А този локомотив означава, че тя се претоварва тази. Сестра Цветанка ли е века за Цветанка от 250-та е получила инсулт. Да не се напряга, да не се нервира, да не се претоварва. Тя получава
Мария и гледаше едно маничко бебенце от толкова малко до такова. А. И писаше се по него, как се гледа малко. Тя е на моите години, една христина. И един прекрасен човек, но изведнъж получи слово. И питам я, мериш ли кръвното на лягаш? Не знам даже как се прави. И както си отива от кухнята да влезе в кола, пада, парализира се, сега не знае на къде. Така. Особено у нас, възрастите, е добре да се контролира кръвното. И да не се пресилваме. Те затова хората измисли старите хора да ги пенсионират. Не, и като ни пенсионират и ние тогава, дай сега да направим вила, да изкопаем градината, да разсадим и тогава. Те са ни пенсионирали да почиваме веко. А вижте по Европа тия пенсионерици. Качват се на самолетите, на корабите, пътуват по целия свят, а ние те първа ще правим къщи и вили. Това ли е това? Не, за Антуанет. Виждам мъж с широкопола шапка свири на мандолина. Господ иска Антуанет да прославя Бога. Да прославя Бога. Дъщерите на брат Явор. Значи виждам да освобождение от алкохол и цигари, виждам да върви магаре. Това е. Това е. Упорит, на кой си имал магаре? Така, мило за болните. Виждам, показва се милосърдна сестра. Трябва и ние да бъдем милосърдни, особено сестрите. Този дял няма да ви се отнеме, ако сте помогнали на болен човек, ако сте го превързали, ако сте погрижили. Ако сте го посетили, ако сте го изслушали, ако сте го насърчили, значи този труд няма да ви се отнеме, този дял. Така казва Господ. Така, за служителите на Сатана ми идва това, което на теб ти е дадено като откровение, ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. Предупреждаваме ги, за да не загинат, но ако не се опомнят, ще си загинат. Така, насърчавам ви да прочетете Псалом 18 от синодалното издание и Матея 28 глава от 18 до 20 стих. Ще завършим. Нека се помоли. В неделя се споменаваше Мария Египетска. Чували сте? На 1 април всъщност и е ден. Позволявам си сега да поговорим малко, защото брат Петър благослови за това. Мария Египетска е една бивша блудница. Ама седнете, седнете малко. Седнете, след малко ще се молим. В първите моменти на, разбира се, тя живее дълго, но първите години, някъде около 12 годишна, избягва от къщи и заживява свободно в удоволствие и в всичко, каквото света предлага. Стига около 20 и няколко годишна, разказвам ви го, защото е 5 страници, ето. Но има някои места, където е добре да ги прочетем. Тръгва да пътува заедно с богомолци, които отиват в Йерусалим. И
И тръгвайки, пътувайки с тях в кораба още, тя съблазнява, нали, много от тия хора там и смята, че независимо, че те са тръгнали на някъде си, тя може по този начин да продължи да практикува това, което по-рано е практикувала. Стига до... Обаче те тръгват по светите земи, както сестрата разказваше и както има такива пътувания. И кой колко грешен, но са тръгнали и някак си имат желание да посещават и влизат и в църква. Коя от църквите е била? Може би този главен храм, който е Възкресение Господне в Ерусалим. Но тя стига до вратата, там е много навалица, за да се влезе вътре, промушва се, успява да се промуши между хората, малко така. Стига до вратата, обаче повече не може да влезе. И усеща сила, която я задържа и тя не може. Хората, макар че хората се движат и би могло с тълпата заедно да влезе. Вие знаете какво значи, когато се движи тълпа, плътно хора един до друг. Влизат другите хора, тя не може. И е удивена от това и крайно смутена от това, че не може да влезе в храма. Отива в страни и подбудена от Светия Дух, вероятно, започва да се моли на Божията майка. Замисля се за греховете си, само да погледна, то е добре това да... И в това разказва как първо си е мислила, че поради слабата женска сила не може да влезе в църквата, но след това тръгнала с друга група богомолци и този път същата сила ме задържа. Тогава аз се върнах, застанах в един ъгъл на църковния притвор и опряна до стената разсъждавах, защо не мога да вляза в храма като другите и да видя животворящия кръст Господен. Внезапно Божия светлина озари сърцето ми и духовните ми очи се отвориха и аз разбрах, че моите грехове са онази невидима сила, която не ме пуска да вляза в храма. Сломена духом, аз си припомних миналия живот и се ужасих от дълбочината на моето падение. Дълго плаках, ридаях и се бих в гърдите за тежките си грехове. Като дигнах очи, видях на стената образа на Божията майка. Като не свалях очи от този благ образ, аз започнах усърдно да се моля пречиста Дево. Съзнавам, че съм голяма грешница. Не съм достойна дори да погледна пречистия ти образ, но аз съм слушала за твоя син и че той е дошъл на земята да повика грешниците към покаяние. Помогни ми да вляза и аз в храма и да видя онова дърво, на което роденият от тебе Бог е бил растнат. Подари ми тая милост, да мога и аз да се поклоня на пречестния кръст Господен. Ако се удостоя с тая радост, аз се отказвам от досегашния си грешен живот и ще отида там, където ти ми заповядаш. Така тя продължила да се моли и вярвала, че молитвата е чута от Майката Божия. С вълнение и страх отново се отправила към входа на този храм и този път влязла съвсем свободно. Ухваната от неземна радост, аз смирено се поклоних и целунах кръста. И след това излязох и се върнах пак пред този образ на Божията майка, паднах на колене и продължих да се моля. И така тя продължава. Благодари, че Господ и Божията майка не се погнусяват от нея и продължава да
утвърждава обещанието си да промени живота си. Тогава чух далечен глас, който ми каза: ако минеш отвъд Йордан и там ще намериш, там ще намериш покой на душата си. Покорих се на този глас и веднага тръгнах на път. Непознат човек ми даде малко пари, с които купих хлябове и така нататък. Тя разказва как, разказва как е преживяла 17 години борба с тия бесове, които, всички, да, които са били с нея през предишния живот. 17 години борба, без да се среща с хора. Там из пустинята, с каквото е могла се е хранила, защото тия хлябове те са свършили, което е имало за много кратко време. След което става ясно, че тя разказва този разказ на един старец, който и той е много интересен случай, защото този старец си е помислил, че не познава никой толкова да се е трудил, толкова да се е молил като него, и си е задал един такъв въпрос, само да погледна: ще се намери ли в пустинята човек, който да е извършил повече от това, което съм извършил аз? И още докато си го е мислил това, се е явил ангел Божий и му казал: Зосиме, Зосиме, ти се подвизаваше добре и премина похвално постнически подвиг и други трудове, обаче много по-големи подвизи от тия, които ти си извършил, има и други хора. И ако искаш да знаеш за това, още какви пътища на спасение има, отиди и му бива посочен един манастир, от който той стига до Света Мария Египетска. Защото в този манастир, забележете какъв обичай са имали там хора. В тия дни, сега, в които ние се намираме, вместо да стоят манастира и, нали, както всички ги правят, и големите служби, дай да идват на гости владици и други хора, те просто са се разделили и по подобие на Христовия пост, който е бил 40 дни далече в пустинята, те излизали от манастира и всеки самичък някъде си на уединено място да се моли и да преживява, нали, докато свърши поста. Малко преди Възкресение се събират и да могат да посрещнат заедно Възкресение. Поради тая причина този старец попада на Мария Египетска и разбира нейната история. Тя му казва, той я вижда как се моли, двамата се молят, обаче докато се молят, той я вижда, че тя вече не на земята, а доста по-нагоре. И се ужасява, помисля, че е видение, и тя му казва: не бой се, ама това, ти не го ли усещаш това същото, нали? Един вид, не му ли се случвало и на него така да бъде повдигнат? Може би от Божии ангели. Някой го наричат левитация, знаете, че има такова състояние. Но тя общо, значи тия 17 години, още 30 години тя вече е освободена от нападенията на тия бесове, продължава, е живяла там, и този Зосима е срещал вече в крайните години. Да. Тя обаче, забележете нещо много интересно, още първият ден, в който тя се моли и се покаява категорично, и след като вижда и целува кръста, тя успява, отива до един манастир на Свети Йоан Предтеча, Свети Йоан Кръстител, близко до река Йордан. Там си умива ръцете в реката, връща се в храма на манастира и се причестява със светите тайни още в същия ден, в който тя се покаява така дълбоко и категорично в събитията, които са станали
първоначално с непускането и в храма, виденията, гласа и така нататък. След това тя пожелава Зосима да и занесе причастие. На следващата година той отива, занася им причастие. Не, не, тя се причастява и му поръчва отново да дойде след някакво време, след една година и тогава да я види за последно, защото тя знае, че ще и завършва вече живота. Той се връща, връща се, опитва се да чака тук и там, ня намира, потърсва е на старото място, тя така му е поръчала, където първият път се срещнали, отива там, вижда е, че тя всъщност е починала и има надпис там, написала е на пясъка нещо и той си е останал така този надпис. Надписа е, ще ви го прочита. Ръцете били така като за молитва. Отче Зосиме, погреби тук тялото на смирената Мария, която умря на 1 април, отдай пръста на пръста. По този начин той разбира, че тя е умрела много скоро, след като е взела причастие. Да, тя е бягала от него, когато той я вижда в пустинята, още първият път. Бягала от него, защото всичките и дрехи са станали на парцали и тя не е могла да се прикрие по някакъв начин. Живеела е така. Помолва го отдалече, му вика и го помолва той да й остави неговото на метал, което е носил. Той го оставя, връща се назад, тя взима на металото и по този начин успяват да общуват и тя да разкаже всичко за живота си. Когато взема причастие, тя казва: сега отпускаш твоята рабиня владико според думата си с миром. Прости ми, отче Зосиме, и така завършил нейния живот. Това е един пример за смирение, макар и след толкова много грехове. Сега ще помолим за Христата. Събота имаше много нападение, пак се помолим. И още... Вие нямате нищо против, ще закъснеме малко. И за това сме тук. Пан Жава съм готов, това се ми не знам. Какво ставте беше ми? Майя. Майя. Цял месец има имен ден. Цял месец има имен. Майя. Господи, молим Те за Света Майя. Само Ти знаеш какво е в нейната душа, в нейния дом, с нейния съпруг, с нейния син. Господи, но има там в откровение едно откровение и Ти казваш, че знам, че живееш там, където е престола на Сатана. Държ това, което Ти е поверено и да ли верно до смърт. Ние сега се единаваме Божия Дух и в името на нашия Небесен Отец и да позадваме нечестивието да напусне щялата на Майя. Амин. В името на Отца, Сина и Светия Дух заповядваме Ти да напусне щялото на Майя. Вън от нея, напусни, излед, напускай, освободи дома й. Освободи сърцето, освободи тялото й, освободи духа й, освободи душата й, вън нечестивецо, душе нечисти, в името на Исус сега напускай, излай
Освободи я. Зле. Освободи я. Сега излизай. Сега излизай. Излизай. Освободи я, душа нечисти. В името на Исус излез. Вън. Вън. Излизай. Излизай. В името на нашия небесен Отец ти заповядваме душа нечисти. Освободи сестра Майя. Освободи духа й. Освободи душата й. Освободи тялото. Излез. Дух нечист, маджоснически дух. Излез. Напусни. Иди там, където се те пратили. Излез. В името на Исус. Върни се назад. Господи, разруши делата на този дявол. Молитва, освободи твоята рабиня. Господи, атакувана от този нечистик дух. Моля те да я развърши, освободи. Измия с кръвта си. Измия с кръвта си, Господи. В името на Исус напускай. Господи, ето тя изповяда някои неща, изпадай греха си. Ти си верен. Молим ти това Слово Божие да дойде върху нея. Ако изповядате греховете си, той е верен да ви прости греховете и да ви очисти от всяка неправда. И затова те моля сега да я изчистиш, да я освободиш, да я изцелиш. Господи, ти знаеш мъката и ти знаеш, че е сина и загива там в чужбина. Моля те, Господи, той пътува за ада. Ние те молим, Господи, да направи чудо. Чудо да направи с Марко и да го съкрушиш и да го докажеш до покаяние. Също те молим и за съпруга й. Господи, докажи го до спасително покаяние. Развържи го, освободи го, Господи, и този дом. Да се спаси това семейство, този дом пътува за ада. И ние те молим, спаси сестра Майя. Измъкни от лапите на лукавия. Измъкни от лапите на този нечист дух. Душа нечисти, напусни тялото й, напусни душата й, напусни духа й. Отивай там, където Бог те определил място. Не се връщай и не увреждай друга душа. Забранявам ти да се докосваш до друга душа. Душа нечисти. В името на Исус напускай. Господи, моля ти, измия своята кръв. Моля ти, прости всяка наследствена обремененост. Моля ти, прости, Господи, сине Давидов. Ето аз забелязвам вече няколко случаи, когато наследствена обремененост поразява хората, но се връща и обратно от децата върху родителите. Това е станало и с Или неговите синове беха такива човеци, които беха нечестивци и той пострада, и не само той, но и потомството на Или беше наказано заради тях. Затова ние те молим на тази майка, ти знаеш кое е сърцето й. Освободи от този нечист дух, освободи я, Господи, бронирай я срещу силите на тъмнината, бронирай я със силата си, Душе Свети. Ела сега със сила, ела със сила, Душе Свети, изпълни я. Изпълни я със силата си, изгори всяко демонично присъствие. Изгори всяка клетва. Разруши всяко магиосничество. Разруши делата им, Господи. Моля те, прости я на свобода. Моля те и цари я съвършено. Моля те и цари я, Господи, за да не влизам в болница. Моля те и цари я съвършено. Сина Давидов, смили се за Майя. Запиши името Майя на небето и заповядай на твоите ангели да воюват за нея. Бъди предна, задна и странична стража. Опази от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка, от духа на разтлението. Господи, опази я, молиме те, смили се за нея и помилвай я. Сине Давидов, мир и радост дай в душата й. Амин. Значи първо се вижда един леопард, а сега вече демон. На края на молитвата я виждам нея и излиза огън от устата й. От устата й огън излиза на Това е огън да бъде огън на Святия Дух.
Още преди да кажеш за семейството, аз чух този стих по-добре, Господ Исус Христос, ще се спаси ще и дома ти. И в края на молитвата светеше зелен светофар. Светофара свети зелен. Зелен светофар, имаш свободен път. Какво става с тебе? Лошо ли ти? Нещо излезе от тебе. Слава на Бога. Аз съм, че напълни страхът ми да излиза, едва ми издържах просто. Едва ми издържиш. Да, напълните тук сега. Какво излязло ми сега? Еми излязло е това, дето го гоним, да се маха. Две неща. Като казваше дома, за дома, стени, на едната стена по око, както се вижда човешкото око, обаче се отваря клепача и вътре е език, а не око. А не око. Отваря се клепача и език, така кой за език. Се плези нещо. Подиграва се, тоя дух се подиграва с тях. Обаче Господ ще те помилва, не бой се. Ще бъдеш отчитан, не бой се. Медицината не може да ти помогне. Ето това е истината. Виждаш, че лекарите ще натъпчат с наркотици. И това е. Да не ходя в болница. Ама какво ще правиш? А къде? А? А гинеколично? А, това си отделено. А брат, който е бързо. За операция не може да се бърка. Човека решава сам. Но психично заболяване, лекарите за психиатрията не са да стъпчат с лекар. И тия лекарства те си знаят. Една сестра беше тук при мен, аз си казвам. Това, което ти дават са наркотици. Тя вика, знам. Знам. Но тя не беше кръстена. Вика ми, иди да се кръстиш. И тук, понеже има такива професори, казват, само това кръщението трябва да бъде в течаща вода, пълно потапяне, това си молиш за смъртта, ти умираш и след това като излезеш от водата, нали, възкресява се за нов живот. Тая жена се кръсти в Света София. И когато я кръстиха в Света София с поръсване, аз имах едно видение за нея. Че тя е стъпила в един купел, нали, такъв дето и кръстав, обаче в една река. В една река, но е в купел. И я напала някакъв демон. Ми се казва името на демон. И когато тя се кръщава, свещеника я кръщаваше, демона вместо да влезе в нея, влезна в купел и през купела в реката и изчезна. И след кръщението тя каза, всичко изчезна. Всичко изчезна. Ето, в Света София се кръсти. Наша сестра ходи в евангелските църкви. Не, трябва да бъде във вода. Ами той е пак във вода. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Вярвай, че нещата се оправят, но там каквото лекарите за, нали, ако има нещо, те си знаят. Сега аз не мога да кажа една операция или не да я отива. Защото това е много отговорна работа. Нито съм лекар, нито съм специалист, нито разбирам. Нали, всеки решава сам. Но има случай, ние сме свидетели, ето, дойде като Евза от Брезник, като тебе беше с големи болки. И лекарите са казали, имаш рак на дебелото черво, да дойдеш в пета да те оперирам. И тя отива там. Страшни болки, докарва я Тимчо и този Стайко, ето почина, докараха я дома и както се молите, край, никакви болки. Стана, почина, не, болките изчезват. Да се оперираме, викам, ако съм аз, при това положение няма да се оперираме. Ама не мога да ти кажа да не се оперираме. Тя няма да се оперираме. Отива пета градска, оперират я и лекарите казват, няма никакъв рак. А я режат, няма рак, го няма. Няма рак. Но тя решава, не мога аз да кажа. Кажи, братки. Се молите за магиосен свой на път, а видях и много цена сестра Мария на път. За момент това на Мария, нищо не казвам, само казвам. Да. И сестрата видя и на лице на сами път. Еми, ще ви кажем после дали има нещо общо. Понеже за магиосен се път да бъде. Нещо като тъмна ядка, която се разпука. Каква? Тъмна ядка, нещо обаче се тръгна да се разпуква. Е, може да има нещо там, не, може да има магиосен чувство и към мъжът, и към синът, и към
но може да има наследствена обремененост. Нали, ние виждаме, че не от теб да речеме, но от поколение. Нали, от поколение. Аз съм ви казал за това, ако че това дете на 6 години, на 7 години, и ние се молим в Ямбол, и Святия Дух ми казва, да е мъчи сексуален демон. И родителите скучили. Какво? Ние сме евангелисти от 5 поколения евангелисти, и тук нито аз съм издавил на жена си, нито тя ми е издавил, няма такива работа. Нали, казвал съм и това. Да, да. И детето сприя. Детето в този момент сприя, земята много е плохи, и се нещо там и се завива с едно отдяло. Хората се събрали. Аз си имам предвид. Помислите, искаш ли да се помолим за тебе? Не, не искам. А какво искаш? Искам да станем гаджета с тебе. И ги питам. Разбрахте ли кой говори от това дете? Разбирате ли? Защото ние сме бързи да съдиме, ама и тия казват тези, че засилват деца. Педофили. Ама тия деца са обладани от сексуални духове. И той е педофил и той е от сексуални духове. И те се събират. И това става. И дявола ги събира. И какво става? Тръгвам си аз. И излизам мънка пред това, бехме с Димитър Куличев, той отиде до църката за засене диви, диви нещо материали. И на прозореца, чук, един дядо викам, какво има, кажете. Брате, аз съм този човек. Кой човек бе? Човек. Виновен. Аз съм, вика, дядото на това момиче, не го гонемаш там. Аз съм евангелист, християни, новороден, големи претенции. Но съм голем развратник. Изповядах го пред мене. И детето, тия демони са върху това дете. През поколение може да дойде. През поколение. И оттам идват проблемите. Ще се молиме, не бой се да се разпука това, да се унищожи. Том се усетила, че нещо те напуска, вярва го, че си отишла. Господи, молиме те за Мая за защита, облечена в броните на Святия Дух. Амин. Огън да гори около нея. Амин. Моля те, Господи, той огън, който излиза от устата й, да поразява магиотнически духове, да поразява нечестиви духове. Амин. Да изчезват от дома й, да възкръсне Господ в нейния живот. Молиме те за защита върху Мая. Благодариме ти. Амин. А че един войник със шлем и защита. Войник. Словото Божие. Четеш, четеш, появили се нещо в името ли тук. Нема за нищо да се притесняваш, да се срамуваш или нещо, че ти говорят или те обвиняват или нещо. Не бой се, Господ е с тебе. Основната битка на лукаве е да отчая човек, да се съгласи с болестта и да се предаде, не се предава. Аз може ли да кажа? Мене се струва, че такъв графит съм виждала някъде. Да? Някакъв графит с такава уста в око съм виждала. Това ако може нещо да помогне. Тия деца, които рисуват, те от какво се водят? Водят се обикновено с духове разни. Ние ще молим за това гинекологично. Конкретно. Моето мнение е да не бърнем за операцията. Да дойде в събота, да се молим директно за това нещо. Пак като му, ако не може, защото Господ е мощен да изцелява. И да сме свидетели на Павлина Барковска гинекологично и доктор Бог се ви разрезва и я зашива. И после, когато беше изцелена, той казва, ти беше с ръсейки по целите във всички вътре сьори. Аз тръгнах да режда и те заших, показва се, нещо не съм пипал. И всичко изчезва. Аз също имам гинекологично заболяване и слава на Бога, Бог ми изцери. Без абсолютно никакви намеса. За Бога всичко е възможно. Свидетели сме на такива изцеления. Това заболяване на моята планинка беше на гърдата, също е партия гинекологично. И това, тая бучка е чест.
една сестра там на един дякон от Тома 50-та църква. И тя имаше някакво образование, и това образование изчезва, падна. Добре, други имали, кой имаше? А, ето. На мен ми беше казано да остана. Да. Не знам защо. Нали, му поръчаме да остане. А, молитва има нещо. Ами, ела тук, тая буква Ма, Господа, да видим коя е тая буква. Буква ли? Ма. Добре. Нещо говори ли ти буквата Ма? Не. Не. Да, да, да. Това не ми дава никаква информация. Не ми дава никаква информация, но аз съм видел, ние се молим през годините да се развива за това проклятие. И това е моето желание. Да се развива за това проклятие. Това, че едни същи провали са повтаряли за това през годините. Господи, моля ви те за брат Росен, тия провали, които редовно остават в неговия живот, ако има нещо наследствено обременяване, и сигурно има, от неговите родители и прародители до десета рода, защото за другите престъпления се казва от четвърта, но за това престъпление се казва от десета рода, ние те молиме това проклятие да бъде сринато и унищожено в името на Исус. Молим се, Господи, да го поросиш със Твоята кръв, да го очистиш, да го осветиш и да го подготвиш да бъде Твой служител. Ето ние прочетахме тук за Света Мария Египетска. За Тебе греховете нищо не са. Ако е имало такива грехове в рода на този наш брат, баб, деди, баби и прабаби, ние те молим всичко това да бъде покрито с Твоята кръв и той да бъде очистен и осветен чрез кръвта Ти, чрез Словото Ти. Молим те, Господи, и за това обещание, което Той е получил. Дали това е от Бога, дали не е от Бога, аз не знам, Ти знаеш, но те молим да побързай да го изпълниш в живота му. Благослови го, Господи, да благоуспява това, което върши и това, което Той иска, Господи, да устрои живота му да бъде по Твоята воля. Много често ние искаме нещо, което не е Твоята воля и затова Ти не ни го даваш, а това означава, че пак си не отговорил на молитвата. Но ние те молим за Него Ти, Господи, да му отговориш, да му дадеш това, което иска. Ето Той вика, и ние вярваме на думите Ти, в които си казал, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. И Той иска и те молиме да му дадеш. И Той клопа и ние те молиме да му отвориш. И ние заедно с Него, Господи, искаме да му дадеш това, което Той желая, което да бъде по Твоята върховна воля. Помилвай го, благослови го, ако е волята Ти тази, буква М да ни отговориш какво означава това или на Него да му дадеш разбиране, да разбере какво искаш да му кажеш. Молиме те, благослови го с всякакви духовни и материални благословения, от които той има много голяма нужда. Амин.